слабост. Владимир се облегна на стола и скръсти ръце на гърдите си, сякаш обмисляше последните думи. Гибелта им не е невъзможна, каза той накрая. И все пак можем ли да твърдим кое е възможно и кое не? Самото им съществуване противоречи на здравия разум. Въпреки това ние с теб. 90. Сме ги виждали. И много сме загубили заради тях, приятелю. Владимир се спогледа с баща и кратко. Лука се облегна на стола. Според Анджела, нефилимската имунна система е реагирала отрицателно на направените от хората химикали и замърсители. Тя смяташе, че тези неестествени елементи разбиват клетъчната структура, наследена от наблюдателите и създават форма на смъртоносен рак. Друга нейна теория беше, че промяната на храната им през последните 200 години е променила химията на тялото им, като по този начин е повлияла на възпроизвеждането. Беше проучила доста от тези създания с дегенеративни болести, които сериозно скъсяваха жизнения им цикъл, но не стигна до категорично заключение. Никой не знае със сигурност каква е причината, но каквато и да е тя, създанията сигурно отчаяно се мъчат да я отстранят. Знаеш много добре какво ще я отстрани, промълви Владимир. Точно така, каза баща и кратко, за тази цел Анджела дори започна да проверява много от теориите ти, Владимир, за да определи дали твоите музиколожки наблюдения имат и биологично значение. Подозирам, че тя беше пред монументално откритие и тъкмо това стана причина да бъде убита. Владимир опипа чашката си. Небесната музикология не е оръжие. Използването и кратко като оръжие в най-добрия случай е самозалъгване, да не говорим, че е извънредно опасно да се прави. Специално Анджела трябваше да знае това. Те могат да са извънредно опасни, каза баща и кратко, но помисли какво би се случило, ако намерят лек за израждането си. Ако предотвратим това, те ще загубят ангелските си качества и ще се приближат до човешките същества. Ще се поболеят и ще умрат. Аз просто не вярвам, че се случва на това ниво, каза Владимир и поклати глава. Гладна кокошка прососанува. Може би, подхвърли баща и кратко. Дори и да се случи, започна Владимир, какво би означавало за нас? Или за дъщеря ти? Защо да излагаш на риск щастието си заради нещо несигурно? 91. Заради равенството, отвърна баща и кратко, ще се освободим от предателската им хватка към нашата цивилизация. За пръв път в съвременната история ще контролираме съдбата си. Прекрасна мечта, каза унило Владимир. Но фантазия. Не можем да контролираме съдбата си. Може би именно решение на Господ е бавно да станат слаби, каза баща и кратко, без да обръща внимание на думите на приятеля си. И внезапно да ги помете с един единствен замах. Отдавна съм се уморил от плановете Господни, каза слумено Владимир. Ай ти, Лука, си се уморил. Значи няма да се върнеш при нас. Владимир погледна за миг баща и кратко, сякаш претегляше думите му. Кажи ми истината, когато взеха Анджела, с моите музиколожки теории ли се занимаваше? Еванжелин се сепна, без да е сигурна дали правилно е чула думите на Владимир. Анджела я нямаше от години и въпреки това Еванжелин не знаеше точните подробности за смъртта на майка си. Тя се понамести на стола, за да вижда по-добре лицето на баща си. Изненада се, когато забеляза, че очите му са пълни със сълзи. Работеше върху генетичната теория за смаляването на нефилимите. Майката на Анджела, която според мен е виновна за всичко това не повече отколкото всеки друг, спонсорира по-голямата част от изследванията. Тя намери средства и насърчи Анджела да поеме този проект. Предполагам, че Габриела го е смятала за най-безопасната ниша в организацията, защо иначе щеше да я крие в класни стаи и библиотеки, ако не го е смятала за благоразумно. Анджела помагаше при разработването на лабораторни модели под надзора на майка си, естествено. Обвиняваш Габриела за похищението? Попита Владимир. Може ли някой да каже кой е виновен? За нея имаше риск навсякъде. Майка и кратко със сигурност не я е пазила от тях. Но аз живеех всеки ден в несигурност. Габриела ли да виня? Себе си ли? Можех ли да я предпазя? Грешка ли беше да и кратко позволя да си върши работата? Именно за това, стари ми приятелю, трябва да видя сега тези същества. Ако някой може да разбере тази болест, това ужасно пристрастяване. Към научаването на истината, това си ти. 92. Внезапно при Еванжелин дойде келнер, който в един момент и кратко попречи да вижда баща си. Тя така се беше задълбочила да подслушва, че съвсем бе забравила за пастата си. Стоеше си там недоядена, кремът се стичаше от средата. Келнерът почисти масата, попивайки останалата разлена вода и с някаква свирепа експедитивност отнесе пастата и кратко.
И докато Еванжелин обърна отново поглед към баща си, Владимир вече беше запалил цигара, а мястото на баща и кратко беше празно. Като забеляза безпокойството и кратко, Владимир и кратко махна да отиде при него. Еванжелин скочи от мястото си и се огледа за баща си. Лука ме помоли да те наглеждам, докато го няма, каза Владимир и мило се усмихна. Може и да не помниш, но веднъж те видях, когато беше много малка и когато майка ти те доведе у нас в Монпарнас. В Париж доста добре познавах майка ти. Работихме за кратко заедно и бяхме скъпи приятели. Преди да започна да прекарвам времето си в производство на пасти, бях учен, представи си. Изчакай малко и ще ти покажа снимка на Анджела. Но когато Владимир изчезна в задната стая на кафенето, Еванжелин отиде бързо до вратата и изтича навън. На две преки понататък, през множеството от хора, тя зърна сакото на баща си. Без да се замисля за Владимир или за това какво би казал баща и кратко, ако го настигне, тя се втурна през тълпата, тичайки покрай магазинчета за храна, паркирани коли, сергии с зеленчуци. Нагъла стъпина. Платното едва не се спъна в каишката на някакво куче. Баща и кратко беше. Някъде напред, ясно го различаваше в тълпата. Той зави покрай ъгъла и тръгна на юг. Еванжелин го следва няколко преки, мина през китайския квартал и между някакви индустриални сгради и продължи напред, а пръстите вече я боляха заради тесните лъчени обувки. В края на неогледна, осеяна с буклуци улица, баща и кратко спря. Еванжелин видя как потрупа на вратата на голям склад със стени от вълниста ламарина. Заед с това, което му предстоеше, той не забеляза, че тя идва към него. Беше стигнала толкова близо, че можеше да го повика, но вратата се отвори. Той влезе в склада. Случи се тъй бързо, толкова окончателно, че Еванжелин замръзна на място. После блъсна тежката врата и пристъпи в прашен коридор. Тръгна по алуминиева стълба, като внимаваше да запази равновесие. 93. Леко, така че шумът от стъпките и кратко да не стресне баща и кратко, или когото и да било в дъното на складата да се забележи присъствието и кратко, най-горе на стълбата тя приклекна, опирайки брадичка на колене, с надеждата никой да не я открие. През изминалите години всичките старания на баща и кратко бяха да държи Еванжелин далече от работата му. Той щеше да се ядоса, ако разбереше, че е тръгнала след него. Само минута и кратко беше нужна да свикнат очите и кратко с тъмното. Задушно пространство, след което видя, че складът е просторен и пуст, само група мъже стои под три висящи кафеза, всеки колкото лека кола. Кафезите бяха окачени на стоманени вериги, които се спускаха от стоманените гради на тавана. Вътре, пленени като птици, в кубове. От желязна мрежа се намираха три същества, всяко в отделна клетка. Едното изглеждаше почти обезумяло от ярост, беше се вкопчило в решетките и отправеше ругатни надолу към хората, които го бяха заловили. Другите две същества бяха безмълвни, лежаха безжизнени и унили, сякаш опоени или пребити, за да спрат да се съпротивляват. Като ги поразгледа още по-подробно, Еванжелин забеляза, че създанията са абсолютно голи, макар че заради структурата на кожата си, луминесцентна мембрана от блестящо злато, изглеждаха сякаш обвити в лъчиста светлина. Едното беше жена, имаше дълга коса, малки гърди и съвсем тънък кръст. Двете по-възрастни бяха мъже. Мършави и неокосмени, с плоски гърди, те бяха по-високи от жената и поне половин метър по-високи от възрастен човек. Решетките на клетката бяха омазани в някаква блещукаща течност с цвят на пчелен мед, която бавно се стичаше по метала и на пода. Бащата на Еванжелин стоеше при групата мъже, скръстил ръце. На гърдите си. Тези хора изглежда провеждаха научен експеримент. Един мъж си водеше записки, друг имаше фотоапарат. Имаше и голямо осветено пано с окачени на него три групи рентгенови снимки, белите дробове и гръбният кош изпъкваха призрачно бели на мътен си фон. На маса недалеч от тях се виждаха медицински принадлежности, спринцовки, бинтове и безброй инструменти, чието названия Еванжелин не знаеше. Женското създание започна да крече из клетката, като крещеше на хората долу и скубеше дългата си руса коса. Жестовете бяха изпълнени с такава сила, че носещата верига скърцаше и стенеше над клетката, сякаш всеки миг щеше да се скъса. И тогава с едно неистово. 94. Движение, женското създание извърна тяло. Еванжелин примигна, неспособна да повярва на очите си. От средата на дългия и кратко, гъвкав гръб излизаха чифт широки, добре оформени крила. Еванжелин покри устата си с ръце от страх, че ще извика от изумление. Създанието напрегна мускули и крилата се разтвориха, обхващайки цялата дължина на клетката. Бели и огромни, те заблестяха с меко сияние. Щом клетката се разлюля под тежеста на ангела, очертавайки бавна парабола през задушния въздух, Еванжелин усети как сетивата и кратко се изострят. Сърцето и кратко биеше в ушите, дъхът и кратко се участи.
Създанията бяха едновременно прекрасни и ужасяващи. Бяха красиви, сияйни чудовища. Евангелин загледа, как жената кръчи по дължината на клетката с разтворени крила, сякаш мъжете под нея бяха едва ли не мишки, върху които можеше стремително да връхлети, за да ги разкъса. Освободете ме, изръмжа създанието със стържещ, гърлен, горестен глас. Връхчетата на крилата и кратко се подаваха през решетките на клетката, остри и насочени. Бащата на Евангелин се обърна към мъжа, който пишеше. И какво ще правите с тях? Попита той, сякаш ставаше дума за уловени с мрежа редки пеперуди. Ще знаем къде да изпратим останките едва когато получим окончателните резултати от тестовете. Най-вероятно ще ги изпратим обратно до лабораториите ни в Аризона за дисекция, документиране и съхранение. Тези със сигурност са рядко красиви екземпляри. Имате ли заключения за силата им? Виждате ли някакви признаци, че намалява? Попита бащата на Евангелин. Евангелин долови нотка на надежда във въпросите му и макар да не можеше да е сигурна, усети, че всичко това е свързано някак с майка и кратко, нещо във флуидните им тестове. Ако питате дали притежават силата на своите прадеди, каза мъжът, отговорът е отрицателен. Те са най-силните от своя вид, които съм виждал от години и въпреки това са очевидно уязвими за нашето влияние. Прекрасна новина, каза бащата на Евангелин и пристъпи поблизо до клетките. Обърна се към създанията и гласът му стана заповеден, все едно, че говореше на животни. Дяволи, каза той. 95. Това накара един от мъжките ангели да излезе от летаргията. Той хвана пръчките на клетката с белите си пръсти и се изправи. Ангел, дявол, каза. Единият е само сянка на другия. Ще дойде ден, каза бащата на Евангелин, когато ще изчезнете от тази земя. Един ден ще се отървем от присъствието ви. И преди Евангелин да успее да се махне, баща и кратко се обърна и бързо тръгна към стълбата. Макар и да бе успяла да се скрие на горната площадка, тя не беше намислила как да избяга. Оставаше и кратко единствено да хукне по стълбата, през вратата и навън в блескавия слънчев следобед. Заслепена от светлината, тя не спря да тича. Бар и грил Милтън, Милтън, щата Ню Йорк, докато Верлен си проправяше път през претъпкания бар. Пулсирането в главата му се разтвори в прииждащите звуци на кантри музиката. Беше премръзнал, раната на ръката му пареше, а и не беше хапвал нищо от сутринта. Ако сега беше в Нью-Йорк, щеше да си вземе нещо от любимия тайландски ресторант или да се срещне с приятели на чашка в Гринич Вилич. Щеше да се тревожи единствено за това какво ще гледа вечерта по телевизията. А сега се беше забил в някакъв тъп бар посред небитието и се опитваше да измисли как да се измъкне оттам. Все пак в бара беше топло и поне можеше да мисли по въпроса. Верлен разтърка ръце да върне малко живот в пръстите си. Ако успееше да се размрази, навярно щеше да измъдри какво по дяволите да предприеме по-нататък. Седна на маса до прозореца към улицата, единственото изолирано място в заведението, и си поръча хамбургер и бутилка корона. Изпи набързо бирата, за да се стопли, а след това поръча нова. Втората бира изпи бавно, позволявайки на алкохола да го върне. Лека по лека към действителността. Усети иглички в пръстите, краката. Но не бяха на лед. Болката в китката утихна. Докато пристигне храната, Верлен вече се почувства затоплен и жив, по-добре подготвен за проблемите пред него. Извади от джоба си лист, постави го на ламинираната маса и препрочете изречението, което бе преписал. Бледа, димна светлина играеше по измръзналите му ръце, по наполовина изпитата бутилка. 96. По бледорозовата хартия. Написаното беше кратко, само 4 казани направо без любезности изречения, но Заверлен разкриваше цял свят от възможности. Естествено, връзката между майка и ночента и Абигейл Рокфелер оставаше загадъчна, очевидно бяха работили заедно по някакъв проект и постигнатото в Родопите се бе увенчало с успех, но той вече виждаше една по-голяма статия, може би цяла книга, за онази находка, която жените бяха донесли от планината. Онова, което заинтригува Верлен горе-долу колкото артефакта обаче беше присъствието на трето лице в авантюрата, с името Селестин Клушет. Верлен опита да си спомни дали е попадал на лице с това име в някое от другите си проучвания. Можеше ли Селестин да е била една от партньорките на Абигейл Рокфелер? Дали пък тя не търгуваше с изкуство в Европа? Именно подобна перспектива да разбере този триъгълник беше причина да обича историята на изкуството, всяка картина съдържаше загадката на сътворяването, авантюрата, свързана с разпространението и кратко и особеностите на нейното опазване. Интересът на Григори към манастира Света Роза правеше информацията още по-озадачаваща. За мъж като Григори не можеше да има красота и смисъл в изкуството. Хора като него прекарваха целия си живот, без да разберат, че Ван Гог е нещо повече от рекордните цени на търговете.
Трябваше въпросният предмет наистина да има парична стойност, иначе Григори нямаше да отдели и секунда от времето си да го издирва. Как бе успял Верлен да се замеси с подобно лице, бе наистина необяснимо. Взря се през стъклото в мрака навън. Температурата сигурно пак бе спаднала, при взаимодействие с студения прозорец топлината в бара образуваше пара по стъклото. Навън мина кола, задните и кратко фарове оставиха оранжева опашка по заскрежения път. Верлен гледаше и чакаше, и се чудеше как ще се върне вкъщи. За миг си помисли, че може да се обади в манастира. Навярно. Красивата млада монахиня, която бе срещнал в библиотеката, би предложила нещо. После му хрумна, че и за нея може да е опасно. Не беше изключено бандитите, които бе видял в манастира, да влязат вътре и да го потърсят. Все пак нямаше как да знаят къде е ходил в манастира и със сигурност нямаше как да разберат, че е говорил с Евангелин. Тя не се зарадва, че го вижда и вероятно никога нямаше. 97. Пак да разговаря с него. Във всеки случай беше важно да действа. Трябваше да се добере до железопътна гара или да намери автобус, за да се върне в Нью-Йорк, а той се съмняваше, че в Милтън има подобен. Превоз. Манастир Света Роза, Милтън, щата Нью-Йорк. Евангелин не познаваше добре сестра Селестин. На 75, тя беше прикувана в инвалидна количка и не прекарваше много време сред по-младите сестри. Въпреки, че се появяваше всеки ден на сутрешната литургия, защото някоя от сестрите я докарваше до предната част на църквата, Селестин. Оставаше в положението на изолация и закрила, с неприкосновеността на кралица. Селестин винаги получаваше храна в покоите си, а от време на време изпращаха Евангелин до килията и кратко, с купчина книги с поезия и историческа проза в ръце. Понякога между книгите имаше творби на френски, които сестра Филомена набавяше чрез библиотечния обмен. Евангелин беше забелязала, че Селестин особено се радваше именно на тях. Когато мина през първия етаж, Евангелин видя, че е пълно с заети с работата си сестри, множество чернобели облекла се разминаваха под слабата светлина на затворените в метални мрежи кружки, докато изпълняваха всекидневните си задължения. Сестрите се трупаха в коридорите, отваряха килерите с метли, размахваха четките и парцалите, носеха шишета с почистващи препарати и се готвеха за вечерните си задачи. Връзваха си престилки и навиваха широките си ръкави, а после слагаха латексови ръкавици. Изтърсваха. Пръхта от драперите и отваряха прозорците, за да не се завъдят. Плесен имах заради влажния, прохладен кимът. Жените се гордееха, че могат сами да се справят с огромното количество работа в манастира. Веселото настроение по време на вечерните задължения по някакъв начин прикриваше факта, че стържат, мажат с паркетин и бършат прах, и вместо това създаваше иллюзията, че допринасят. Нещо за някакъв прекрасен проект с далече по-важно значение от дребните им лични задачи. Вярно беше наистина, всеки измит пот. 98. Всеки излъскан парапет се превръщаше в дар и принос за по-голямото добро. Евангелин тръгна по тесните стъпала, водещи от молитвения. Параклис към четвъртия етаж. Покоите на Селестин се намираха в една от най-просторните килии в манастира, а глува спалня с лична баня с голям душ и сгъваен пластмасов стол. Често Евангелин си задаваше въпроса дали уединението на Селестин е освобождава от бремето на всекидневното участие в дейностите на общността, като и кратко предлага приятно отклонение от задълженията, или обратното, изолацията превръща манастирския живот на Селестин в затвор. Подобна неподвижност според Евангелин чудовищно ограничаваше. Тя колебливо почука три пъти на вратата. Да. Обади се Селестин със слаб глас. Беше родом от Франция и въпреки половинвековния си престой в Съединените щати. Говореше със силен акцент. Евангелин пристъпи в стаята на Селестин и притвори вратата след себе си. Кой? Аз съм, отговори тихо Евангелин, страхувайки се да не я изплаши. Евангелин. От библиотеката. Селестин се бе скушила в инвалидната количка край прозореца, сплетено одеяло на скута. Вече не носеше було и късо подстриганата и кратко коса обръмчваше лицето и кратко като с бял ореол. В далечния край на стаята имаше овлажнител, който издухваше пара във въздуха. В другия ъгъл горещите спирали на радиатор затопляха стаята като сауна. На Селестин изглежда и кратко беше студено въпреки одеялото. Леглото беше покрито с подобна плетена покривка, такива одеяла изработваха по-младите сестри за повъзрастните. Селестин присви. Очи, опитвайки да прецени причината за присъствието на Евангелин. Още книги ли ми носиш? Не, отвърна Евангелин и затвори вратата, а после приседна до инвалидната количка на Селестин, където върху ъглова махагонова масичка имаше купчина книги и лупа отгоре. Май имате доста за четене. Да, да, каза Селестин и погледна през прозореца, винаги има още нещо за четене. 99.
Извинете, че ви безпокоя, сестро, но се надявам, че мога да ви задам един въпрос. Еванжелин извади от джоба си писмото от гъжа Рокфелер до майка Иночента и го приглади на коленото си. Селестин сплете дългите си бели пръсти в скута, на десния и кратко безименен пръст проблесна златен пръстен с печата на ордена францискански сестри на непрестанното преклонение и се взря право в Еванжелин със студени, преценяващи очи. Сестра Селестин може би не си спомняше какво е ела на обяд, камо ли събития отпреди. Няколко десетки години. Еванжелин прочисти гърло. Тази сутрин работех в архивите и открих, че вашето име се споменава в едно писмо. Всъщност не знам къде да го класирам, чудех се дали бихте ми помогнали да разбера нещо за него, та да го поставя на съответното място. Съответното място? Попита усъмнена Селестин. Не знам дали мога напоследък да помогна къде да се оставят нещата. И какво пише в писмото? Еванжелин подаде писмото на сестра Селестин, която обърна тънката хартия в ръцете си. Лупата помоли тя и посочи с треперещи пръсти към масичката. Еванжелин положи лупата в ръцете и кратко и напрегнато се втренчи в лицето на Селестин, докато лупата се движеше по редовете, превръщайки твърдата хартия в слой водниста светлина. От изражението и кратко стана ясно, че старата монахиня се бори с мислите си, макар Еванжелин да не можеше да каже дали думите върху листа бяха причина за безпокойството. След миг Селестин остави лупата в скута си и Еванжелин тутък си разбра, беше познала писмото. Това е много старо писмо, промълви накрая Селестин, сгъна листа и положи отгоре ръката си с синкави вени. Написано е от жена на име Абигейл Рокфелер. Да, съгласи се Еванжелин. Прочетох подписа. Изненадана съм, че си открила това в архивите, каза тя. Мислех, че са отнесли всичко. Надявах се, осмели се да каже Еванжелин, че ще можете да ме осветлите за смисъла му. 100. Селестин въздъхна дълбоко и извърна очи, заобиколени от набръчка на кожа. Написано е преди да дойда в Света Роза. Аз пристигнах едва в началото на 1944 година, само около седмица преди големия пожар. Бях отмаляла от пътуването и не знаех и дума на английски. А случайно да знаете защо госпожа Рокфелер е изпратила подобно писмо на майка Иночента. Не се отказваше Еванжелин. Селестин изправи гръб на облегалката и поправи одеялото. Около краката си. Точно госпожа Рокфелер ме доведе тук, каза тя сдържано, сякаш можеше да се издаде прекалено много. Мисля, че дойдохме с едно Бентли, въпреки че никога не съм знаела много за колите извън Франция. Беше автомобил, който прилягаше на Абигейл Рокфелер. Тя беше закръглена възрастна жена с кожено пълто, а аз бях нейната пълна противоположност. Бях млада и невъобразимо слаба. Всъщност така, както бях облечена с старомодните си францискански одежди, подобен вариант все още носят в Испания, където положих клетвите си преди да тръгна на моето пътешествие, приличах много повече на сестрите, на събрани край алеята за коли пред входа в черните си палта и с черните забрадки. Беше първият ден на Великите пости. Спомням си, защото челата на сестрите бяха белязани с черни пепелеви кръстове, благословия от сутрешната литургия. Никога няма да забравя приветствията на сестрите. Тълпата от монахини шепнеше, докато минавах покрай тях, гласовете им тихи и всеобхватни като песен. Добре дошла, шепнеха сестрите от манастира Света Роза. Добре дошла, добре дошла у дома. Когато аз пристигнах, сестрите поздравиха и мен по същия начин, каза Еванжелин, като си спомни как не искаше нищо друго, освен баща и кратко да си я отведе обратно вкъщи. Да, помня, каза Селестин. Ти беше толкова млада, когато дойде при нас. Селестин спря, сякаш да сравни пристигането на Еванжелин със своето. Майка Иночента ни поздрави с добре дошли и тогава разбрах, че двете жени вече се познават. А когато госпожа Рокфелер отговори, прекрасно е, че най-сетне. Се срещнахме, аз се зачудих дали сестрите посрещаха мен, или госпожа Рокфелер бе привлякла вниманието им. Представям си как съм изглеждала. Бях болезнено слаба с черни кръгове под очите, много пот. 101. Нормалното тегло. Не мога да кажа коя бе причината, лишенията в Европа или пътешествието през Атлантика. Еванжелин се помъчи да си представи пристигането на Селестин. И по-скоро Селестин като млада. Селестин бе дошла в манастира Света Роза на възрастта, на която беше Еванжелин в момента. Навярно Абигейл Рокфелер се е притеснявала, че не сте добре, предположи Еванжелин. Глупости, отвърна Селестин. Госпожа Рокфелер ме бутна пред Иночента да ме огледа, сякаш беше матруна, която представя дъщеря си дебютантка на първия и кратко бал. Но Иночента просто отвори широко тежката дървена врата и я подпря с тялото си така, че множеството сестри да се върнат към задачите си.
Докато минаваха край мен, усетих тежкото ежедневие върху облеклата им, миризмата на лак за дърво, амоняк, восък от свещите, но госпожа Рокфелер като че не обръщаше внимание на това. Привлече я, според мен, мраморната статуя на архангел Михаил, чийто крак стъпваше главата на змия. Тя постави ръка върху крака на статуята, беше с ръкавици и прокара нежно пръст точно там, където щеше да се пропука черепът на демона. Забелязах двата реда кремави перли по спръчканата и кратко шия, топчета с маслен блясък, просветващи в неясната светлина, красиво бижу, което независимо от имунитета ми към материалния свят за миг грабна вниманието ми и го задържа. Нямаше как да не забележа колко е несправедливо толкова много божии чада да лежат болни и съкрушени в Европа, докато в Америка се кичат с кожи и перли. Евангелин се загледа в Селестин, надявайки се тя да продължи. Тази жена не само знаеше за връзката на иноченца с Абигейл Рокфелер, а се намираше и изглежда в самия и кратко център. Прииска и кратко се да я помоли да продължи, но се боеше, че ако започне направо да разпитва Селестин, тя може да се усети. Накрая Евангелин каза, сигурно знаете много за това, което госпожа Рокфелер е писала на иноченца. Моята работа ни отведе в Родопите, поясни Селестин, пресрещайки погледа на Евангелин с проницателност, която я смути. Именно моите старания ни доведоха до находката в ждрелото. Внимавахме всичко в планината да върви според замисъла. Те не ни настигнаха за голямо облегчение на нашия водач доктор Серафина. От 102. Това най-много се притеснявахме, да не ни заловят, преди да сме стигнали до пещерата. Пещерата, попита Евангелин, все по-объркана. Плановете ни бяха добре изработени, продължи Селестин. Имахме най-модерната екипировка и фотоапарати, които ни позволяваха да документираме находките си. Специално се погрижихме да опазим фотоапаратите и филма. Всички находки бяха в ред. Увити в плат и памук. Добре запазени, наистина. Селестин се взираше през прозореца, сякаш мереше нивото на реката. Не съм сигурна, че разбирам, каза Евангелин с надеждата да подкани Селестин да обясни. Каква пещера? Какви находки? Сестра Селестин пресрещна още веднъж погледа на Евангелин. Пътувахме в Родопите, навлязохме в планината от към Гърция. Единственият път по време на войната. Американците и британците бяха започнали бомбардировките на запад, бомбардираха София. Всяка седмица разрушенията се увеличаваха и ние съзнавахме, че е възможно да попадне на прицел и пещерата, макар и да не беше вероятно, естествено, пещерата беше една от хилядите там. И все пак бяхме впрегнали всички сили. Случи се много бързо, веднага щом получихме финансова подкрепа от Абигейл Рокфелер. Всички ангелолози бяха призовани да продължат усилията си. Ангелолози, повтори Евангелин и преобърна фразата в ума си. Макар думата да и кратко бе позната, не посмя да го признае пред Селестин. Ужасяваше се, че ще предаде болката и купнежа, които предизвикваха у нея тази дума. И да бе усетила промяна в Евангелин, Селестин не се издаде. Враговете не ни нападнаха при дяволското гърло, при пещерата, но проследиха завръщането ни в Париж, гласът на Селестин все повече се оживяваше и тя се извърна към Евангелин с широко отворени очи. Същата вечер започнаха да ни преследват. Пуснаха шпионските си мрежи и заловиха любимата ми учителка. Не можех вече да остана във Франция, прекалено опасно беше да бъда в Европа. Трябваше да дойда в Америка, макар и да нямах никакво желание. Натовариха ме с отговорността да донеса находката на безопасно място, както разбираш, оставиха я на мен и се налагаше да бягам. Още усещам как предадох съпротивата ни, като заминах, но... 103. Нямах избор. Беше мой дълг. Докато другите умираха, аз взех кораб за Нью-Йорк. Всичко беше подготвено. Евангелин се помъчи да прикрие реакцията си за тези фантастични подробности от историята на Селестин, но колкото повече слушаше, толкова по-трудно и кратко беше да мълчи. Госпожа Рокфелер ли ви помогна? Попита тя. Тя уреди заминаването ми от Ада, в който се бе превърнала Европа. Това беше първият директен отговор, който старата монахиня даде на Евангелин. Тайно ме преведоха в Португалия. Другите нямаха такъв късмет, още като заминавах, разбрах, че останалите след мен са обречени. Откриеха ли някой от нас, страшните дяволи го убиваха. Така правеха порочни, зли, нечовешки създания. Нямаше да спрат, докато не ни изтребят. Гонят. Ни до ден днешен. Евангелин гледаше изумена Селестин. Не знаеше кой знае колко за Втората световна война, нито каква беше връзката и кратко с страховете на Селестин, но се разтревожи, че подобно вълнение може да и кратко се отрази зле. Моля ви, сестро, всичко е наред. Уверявам ви, че сега сте в безопасност. В безопасност? Очите на Селестин застинаха в уплаха. Никога не си в безопасност. Джамаис 6.
Кажете ми, започна с твърд глас Еванжелин, за да прикрие обземащото я вълнение. За каква опасност говорите? Гласът на Селестин беше преминал почти в шепот, когато промълви ACTTPOQUI-L-I-L-Y-A-V-A-I-T-D-Z-A-N-T-S-S-R-L-O-T-E-R-E-T-E-U-S-S-A-I-A-P-R-S-K-L-E-F-I-L-S-D-U-S-E-F-R-I-N-T-U-N-N-D-O-N-F-O-N. Еванжелина разбираше френски, всъщност това беше родният език на майка и кратко, която бе разговаряла с Еванжелин изключително и само на френски. Но от 15 години не бе чувала да се говори на френски. Гласът на Селестин беше остър, бърз, нездържан, когато повтори думите на английски, в ония дни на земята имало великани, а също и след това, когато Божиите синове се свързали с човешките дъщери и те им. 104. Родили деца, именно те станали могъщите мъже, прочутите мъже. На английски думите бяха познати на Еванжелин, мястото им в Библията се очерта ясно в съзнанието и кратко. Това е от Битие, каза тя, облегчена, че е разбрала поне частица от казаното от Селестин. Знае този пасаж. Намира се точно преди потопа. Моля. Селестин погледна Еванжелин, сякаш я виждаше за първи път. Пасажът, който цитирахте от Битие, каза Еванжелин. Добре го познавам. Не, отвърна Селестин и изведнъж втренченият и кратко поглед се изпълни с враждебност. Ти не разбираш. Еванжелин положи ръка върху ръката на Селестин, за да я успокои, но беше твърде късно, Селестин вече беше обзета от ярост. И прошепна, в началото връзките между човеците и Божиите същества били в симетрия. В космоса съществувал ред. Ангелските легиони били строго подредени, мъжете и жените, Божиите любимци, създадени по негов образ и подобие, живеели в блаженство, без болка. Страданието не съществувало, смъртта не съществувала. Времето не съществувало. Нямало причина да съществуват подобни стихии. Вселената била съвършено статична и непреклонна в отказа си да се движи напред. Но ангелите не можели да останат така. Започнали да завиждат на хората. Черните ангели изкушили човечеството заради своята гордост, но и за да причинят болка на Господ. И така при ангелите настъпило падение, също както при човека. Осъзнавайки, че ако позволи на старата монахиня да говори, това ще и кратко навреди още повече, Еванжелин нарочно издърпа писмото изпод треперещите пръсти на Селестин. И като го скъна и пъхна в джоба си, стана и каза, простете, сестро. Не исках да ви тревожа така. Вървете си, каза Селестин, тялата разтреперана. Веднага си вървете и ме оставете на мира. Объркана и доста поуплашена, Еванжелин затвори вратата на Селестин и едва не затича надолу по тесния коридор към стълбището. Повечето следобедни дремки на сестра Филомена продължаваха, докато я повикат за вечеря, затова не беше зачудене, че... 105. Библиотеката се оказа пуста, когато Еванжелин пристигна, камината бе изстинала, а количката беше затрупана с книги, чакащи да бъдат върнати по лавиците. Без да обръща внимание на безразборната купчина книги, Еванжелин се зае да оправи огъня, за да затопли леденото помещение. Сложи два чепати борови пъна на решетката, пахна под тях намачкани вестници и дръсна клечка кибрит. Щом пламъците лумнаха, тя се изправи и приглади полата си с малките си студени ръце, сякаш това движение можеше да и кратко помогне да се съсредоточи. Едно беше сигурно, щеше да и кратко бъде нужно пълно съсредоточаване, за да подреди историята на Селестин. Извади сканатия лист от джоба на полата си, разгъна го и прочете писмото от господин Верлен, по време на проучвателна дейност за частен клиент вниманието ми беше привлечено от факта, че госпожа Абигейл Олдрич Рокфелер, родоначалничка на фамилията Рокфелер и меценат на изкуствата, може за кратко да си е кореспондирала с игуменката на манастира Света Роза, майка Иночента, в годините 1943. 1944 не беше нищо повече от невинна бележка за разрешение да се посети манастирът Света Роза от онези писма, каквито институции с колекции от редки книги и рисунки получаваха редовно, от писмата, на каквито самата Еванжелин отговаряше с бърз и категоричен отказ и щом ги изпратеше по пощата, те тутък си биваха забравени. И все пак тази простичка молба бе обърнала всичко с главата надолу. Еванжелин беше и предпазлива, и напълно изтощена от настойчивото любопитство, което изпитваше към сестра Селестин, гъжа Абигейл Рокфелер, майка Иночента и ангелоложката дейност. Искаше и кратко се да разбере с какво се бяха занимавали родителите и кратко и същевременно копнеше за лукса да остане в неведение. Думите на Селестин отекваха дълбоко в нея, сякаш бе дошла в Света Роза с единствената цел да ги чуе. Дори и така, евентуалната връзка между историята на Селестин и нейната история накара Еванжелин да изпита дълбока възбуда. Единственото и кратко успокоение беше, че в библиотеката нищо не помръдваше. Седна до маса край камината, подпря остри лактина.
дървената повърхност и опря глава на ръцете си в опит да прочисти мислите си. Макар и огънят да бе пламнал от камината се. 106. Процеждаше ледена струйка въздух, създаваше някакво течение от силна топлина и хапещ студ, които странно се смесваха като усещане върху кожата и кратко, опита доколкото може да построи отново объркания разказ на Селестин. Извади лист хартия и червен маркер от джоба си. И нахвърли списък от думи. Пещера, дяволското гърло, планина, Родопи, битие, 6 ангелолози. Имаше ли нужда от напътствие, Еванжелин заприличваше повече на костенурка, отколкото на млада жена, отдръпваше се в някакво прохладно тъмно пространство вътре в себе си, смълчаваше се и чакаше бурята да отмине. Половин час се взира в написаните. Думи, пещера, дяволското гърло, планина, Родопи, битие, 6 ангелолози. Ако предния ден някой кратко беше казал, че думите ще бъдат написани от нея, че ще се сблъскат с нея, когато най-малко ги е очаквала, щеше да се изсмее. Тези думи обаче представляваха стълбовете на историята на сестра Селестин. С ролята на госпожа Абигейл Рокфелер в загадката, както се намекваше в намереното от нея писмо, Еванжелин нямаше друг избор, освен да разгадае връзката. Макар че импулсивно и кратко се искаше да анализира списъка, докато връзките сами се разкрият по магически начин, Еванжелин се досети за друго. Прекоси вече затоплената библиотека и извади от една лавица огромен атлас на света. Разтвори го върху масата и намери в показалеца думите «Планина Родопи», а после отгърна на съответната страница в средата на атласа. Родопите се оказаха неголяма планинска верига в Югоизточна Европа, простираща се от Северна Гърция до Южна България. Еванжелин разгледа картата с надеждата да намери препратка към «Дяволското гърло», но целият район по картата беше осеян с штриховани петна и триъгълници, които означаваха пресечен терен. Припомни си споменатото от Селестин, че са влезли в Родопите от към Гърция и като прокара пръст на юг към заключената. 107. Между морета гръцка земя, Еванжелин намери точката, където Родопите тръгваха от долините. Зелено и сиво очертаваха зоните край планините и показваха по-ниска населеност. Единствените по-големи пътища като че ли излизаха от Кавала, пристанище на Егейско море, където мрежа от шосета се разклоняваше към по-малки градове и села на север. Придвижи поглед на юг от планинската верига и надолу към полуострова и видя по-познатите названия на Атина и Спарта, места, за които беше чела в уроците по класическа литература. На това място се намираха древните градове, които винаги беше свързвала с Гърция. Никога не беше чувала за отдалечената сребриста планина, която минаваше през най-северната граница, границата с България. Съзнавайки, че от картата едва ли може да научи повече за този район, Еванжелин се обърна към увехтял от ползване комплект енциклопедии и намери статия за планинската верига Родопи. В средата на страницата откри черно-бяла снимка на зейнала пещера. Под снимката прочете. Дяволското гърло е пещера, дълбоко проникваща в сърцето на планинската верига Родопи. Като тесен клин, изрязан в огромната скална маса на планината, пещерата се спуска надолу в земята и образува умопомрачителна въздушна шахта в твърдия гранит. Тесният проход се отличава с масивен вътрешен водопад, който се спуска по скалата и най-долу образува подземна река. Поредицата. Природни ниши в дъното на ждрелото отдавна са източник на легенди. Ранни изследователи съобщават за странни светлини и усещане за еуфория при влизането в тези потайни пещери, явление, което може да се обясни с джобове от естествени газове. Еванжелин продължи нататък и установи, че през 50-те години Дяволското гърло е обявена от ЮНЕСКО за природна забележителност и е смятана за част от международната съкровищница заради удивителната си красота и историческото и митологичното и кратко значение за траките, населявали областта през 4 и 5 век преди Христа. Физическите описания на 108. Пещерата действително бяха доста интересни, но Еванжелин бе любопитна да разбере повече за историческото и митологично значение на пещерата. Отвори една книга за древногръцката и тракийската митология и след няколко глави с описания на последните археологически разкопки в тракийските руини прочете. Следното. Древните гърци вярвали, че дяволското гърло представлява вход към митологичния подземен свят, през който е преминал Фей, вожд на тракийското племе Кикони, за да спаси Евридика, своята любима, от забравата на Хадес. Според древногръцката митология Орфей е дарил на човечеството музиката, поезията и медицината и често бива смятан за родоначалник на култа към Дионис. Аполон дарил Орфей със златна лира и го научил да свири музика, която да опитомява животни, да вдъхва живот на предмети и да успокоява всички създания, включително обитателите на подземния свят. Според много археолози и историци Орфей изпълнявал пълните с екстаз и мистика обичаи на обикновените хора. Смята се всъщност, че по времена вакханалиите на Дионис тракийците принасяли в жертва човешки същества.
оставили обезчленените трупове да се разлагат в кръстовите образования, които изпълвали ждрелото на дяволското гърло. Евангелин продължи задълбочено да чете за историята на Орфей и мястото му в древната митология, но все пак информацията не отговаряше на разказаното от Селестин. Тя не беше споменала нито за Орфей, нито за Дионисиевите култови празници, които се смятало, че Орфей вдъхновява. Съвсем ненадейно вниманието и кратко беше напълно изместено, когато премина към следващия абзац. По време на християнството пещерата, дяволското гърло се смятала за мястото, където паднали. 109. Разбунтувалите се ангели след изгонването им от рая. Според християните, обитавали тези места, почти отвесното спускане от входа на пещерата било пробито от пламтящото тяло на Луцифер, докато той пропадал през земята в Ада, оттам и названието на пещерата. Освен това дълго се смятало, че пещерата е затвор не само за първоначалната група паднали ангели, но и за Божиите синове, често предизвикващите спор създания от псевдоепиграфската книга на Енох. Известни в Библията като наблюдателите на Енох и синовете на небето, тази група непокорни ангели изгубили Божието благоволение, след като се събрали с жените на човеците и създали хибридите ангелочовеци, наричани нефилими и сполини, в Житие 6, след извършеното престъпление стражите били затворени под земята. За подземния затвор се споменава на много места в Библията. Виж Юда. Евангелин остави книгата отворена, стана и отиде до новата американска Библия, поставена върху дъбова катедра в средата на библиотеката. Разлистия, мина покрай сътворението, падението и убийството на Авел от Каин. Спря на Битие 6 и прочете. Като почнаха човеците да се размножават по лицето на земята и им се раждаха дъщери, Божиите синове, като гледаха, че човешките дъщери са красиви, вземаха си за жени толкова от тях, колкото искаха. И тогава рече Господ, духът, който съм дал на човека, не ще да остане вечно в него, в блуждаенето си той е плът. Затова дните му ще бъдат 120 години. В ония дни се появиха изполините на земята. При това, след като Божиите синове влизаха при човешки дъщери, и те им раждаха синове, тези бяха ония силни и прочути старовременни мъже. И като видя Господ, че се умножава нечестието на човека по земята и че всичко, което мислите на сърцето му въобращаваха, беше. 110. Постоянно само зло, разкол се Господ, че беше направил човека на земята, и огорчи се в сърцето си. И рече Господ, ще изтребя от лицето на земята човека, когото. Създадох, ала не само човеците, а и зверовете, влечугите и въздушните птици, понеже се разкаях, че ги създадох. Това беше откъсът, от който Селестин бе цитирала порано същия следобед. Въпреки че Евангелин бе чела стотици пъти тази част от Битие като момиче, когато майка и кратко четеше на глас Битие, то беше първото и кратко голямо и любимо четиво, най-драматичният, катаклизмичен, вдъхновяващ разказ, който някога бе чувала. Тя никога не бе спирала да мисли за тези чудновати детайли, раждането на странните същества, наречени нефилими. Осъждането на човеците да живеят само 120 години, разочарованието на Твореца от неговото творение, злото на потопа. През цялото време, докато учеше, в цялата и кратко подготовка за монахиня, през всичките часове на обсъждане на Библията, в които бе участвала с останалите сестри в Света Роза, никога не бяха анализирали този пасаж. Тя прочете отново пасажа и спря, за да размисли върху фразата «В ония дни се появиха изполините на земята». После се обърна към Евангелие от Юда и прочете «И ангелите, които не се ограничават». Със своето царство, а напускат истинската си обител, той държал. Вечно оковани, в мрак, до деня на страшния съд. Усещайки, че започва да я боли глава, Евангелин затвори Библията. Мислите и кратко бяха изпълнени с гласа на баща и кратко и тя отново изкачваше стълбите на един студен, прашен склад, а лачените и кратко обувки с каишка меко стъпваха по металните стъпала. Над главата и кратко витаеха заострената форма на крило, сиянието на някакво тяло. Странното и красиво присъствие на пленените създания, видения, за които отдавна подозираше, че са плод на собственото и кратко въображение. Мисълта, че тези твари съществуват и че именно те са причината баща и кратко да я доведе в Света Роза, беше повече, отколкото можеше да понесе. В момента. Стана и отиде до лавица в задната част на помещението, където в заключен остъклен шкаф имаше цяла редица от подвързани с телешка кожа книги от 19 век. Въпреки, че бяха най. 111. Старите в библиотеката, донесени в манастира Света Роза в годината на основаването му, книгите бяха съвременни в сравнение с текстовете, анализирани и обсъждани на страниците им. Тя се ключа от кукичка на стената, отвори шкафа и извади една, внимателно придържайки я в ръце, докато отиваше до широката дъбова маса край камината. Огледа книгата «Анатомия на черните ангели» и прокара пръсти по меката кожа на подвързия с невероятна нежност, страхувайки се да не повреди гръбчето и кратко в своята припряност дея. Отвори.
След като си сложи тънки памучни ръкавици, Еванжелин внимателно отгърна корицата и надникна вътре, където откри стотици страници с факти за тъмната страна на ангелите. Всяка страница, всяка диаграма, всяка гравюра беше свързана по някакъв начин с прегрешенията на ангелските създания, които се бяха възпротивили на природния ред. В книгата беше събрано всичко от библейските тълкувания до францисканското становище за екзорсизма. Еванжелин мина набързо през страниците, като спря на разглеждането на демоните от църковната история. Въпреки че никога не се обсъждаше от сестрите и беше енигма за Еванжелин, на времето демоничното било извор на множество теоложки дискусии в църквата. Свети Тома Аквински, например, приемал за верска догма фактът, че от огъня в небето демоните са способни да създават вятъра, бурите и огъня и жулела. Демонското население 7405926 се деляло на 72 групи, според Талмуда, но в християнските творби това не се споменаваше директно и тя допускаше, че тази цифра е само догадка, но броят е изуми. Първите глави на книгата съдържаха историческа информация за ангелския бунт. Хиляди години християни, евреи и мюсюлмани бяха спорили за съществуването на черните ангели. Най-конкретна справка за тях можеше да се намери в Битие, но през вековете след Христа, в Обращение имало апокрифни и псевдоепиграфски текстове, които оформили юдеохристиянската идея за ангелите. Изобилстваха разказите за ангелски посещения, а заблуждаващите сведения за природата на ангелите в древността се оказаха не по-малко, отколкото в съвременната епоха. Всъобща грешка е, например, да се бъркат наблюдателите, които били смятани за изпратени на земята от Господ със специалната цел да шпионират човеците. 112. Разбунтувалите се ангели с ангелските създания, станали известни чрез изгубения рай, които последвали Луцифер и били прогонени от рая. Наблюдателите били от десетия ред на Елоимите, докато Луцифер и разбунтувалите се ангели, дяволът и неговите демони, били от Емалакимите, което включва посъвършените ангелски редове. И докато дяволът бил осъден на вечен огън, наблюдателите били просто пленени за неопределен период от време. Задържани на места, различно превеждани като яма, дупка, пещера и ад, те очаквали свободата. След като чете известно време, Еванжелин установи, че неволно е притиснала страниците на книгата към дъбовата маса. Погледът и кратко се плъзна от книгата към вратата на библиотеката, където само преди часове бе съгледала за пръв път Верлен. Беше невероятно странен ден, заниманията с сутрешния и кратко туалет, те чак до сегашното и кратко състояние на тревожност приличаха повече на сън, отколкото на действителност. Верлен беше нахлул в живота и кратко с такава сила, че приличаше, също като спомените за семейството и кратко, по скоро на творение на ума и кратко, едновременно реално и нереално. Тя извади писмото му от джоба си, приглади го върху масата и отново го прочете. Имаше нещо в маниера му, неговата прямота, осведомеността му, интелигентността му, което бе пропукало черупката, в която Еванжелин бе живяла през последните години. Видът му и кратко припомни, че навън, оттатък манастирските земи, съществува друг свят. В долната част на писмото, под надръскания на бързо подпис, той бе написал небрежно телефонен номер и адрес. Еванжелин осъзна, че въпреки дълга си към сестрите и опасността да бъде разкрита, трябваше отново да разговаря с него. Чувство за нещо неотложно обзе Еванжелин, докато вървеше през пълното вече преддверие на първия етаж. Забърза покрай провеждащата се в момента среща за молитвените партньорки в залата на вечния покой и покрай центъра за художествени занаяти на Света Роза от Витербо, където имаше занимание по ръкоделие. Не спя в общата съблекалня да потърси жакета си, не спря и до канцеларията, мисия и новопостъпващи, за да провери дали има поща за деня. Не спя дори да се увери дали е вред графикът за молитвите. Просто излезе от главния вход и се запъти към големия тухлен гараж в южната страна на двора, където извади връзка с 113. Ключове от сива метална кутия на стената и запали манастирската кола. Еванжелин знаеше от опит, че единственото истински уединено място за францисканската сестра на непрестанното преклонение в манастира, Света Роза, беше в кафявата лимузина. Убедена беше, че никой не би възразил срещу това тя да вземе манастирската кола. Всекидневната задача да отива с колата до пощата беше задължение, което тя с нетърпение очакваше. Всеки следобед Еванжелин събираше кореспонденцията на Света Роза в памучна турба и тръгваше по шосе 9, запад, двулентов път, който се виеше като змия успоредно на река Хъдсън. Не бяха много сестрите с шофьорски книжки и затова Еванжелин сама бе предложила да поеме и други задължения, освен пощата, да купува лекарствата по лекарско предписание, да зарежда с канцеларски материали и да избира подаръци за рождените дни на сестрите. Някои следобеди Еванжелин прекусяваше реката по металния мост Кингстън Райнклиф и се насочваше към окръг Дъчесе.
Намаляваше скоростта, докато минаваше по моста, спускаше прозореца на колата и се взираше в именията, пръснати като гигантски гъби на двата бряга, манастирски земи на различни религиозни общности, включително колите на манастира Света Роза и, някъде около завоя, имението на Вандербилт сред обширни земи. Тук, от високото, погледът и кратко стигаше километри надалеч. Усети как колата леко се помести от вятъра и панически потрепери. Толкова високо бе стигнала над водата, че, поглеждайки надолу, в миг осъзна какво би почувствала, ако вземеше да полети. Щеше да направи обратен завой и отново да подкара назад към другата страна, оставяйки погледа си да се рее към тъмносиния гръбнак на планините. Кътскилс, който се издигаше на запад в небето. Започнало беше да вали сняг, който се носеше и разпиляваше на вятъра. Отново, докато мостът я отнасяше все по-високо над земята и перилата сякаш я издигаха, тя изпита онова приятно чувство на безтегловност, усещане за световъртеж, подобен на чувството и кратко в някои сутрини в молитвения параклис, неподправена почит към безбрежността на сътворението. Евангелин разчиташе на следобедните пътувания да прочисти главата си. Преди днешния ден мислите и кратко неотклонно се обръщаха към бъдещето, което сякаш се простираше пред нея като безкраен, задимен коридор и тя можеше да върви вечно по него, без да е сигурна. 114. За посоката. Сега, когато тръгна по шосе 9, запад, тя не помисли за нищо друго, освен за чудноватия разказ на Селестин и спонтанното нахлуване на Верлен в живота и кратко. Искаше и кратко се баща и кратко да е жив, за да го пита какво той, с целия му опит и цялата му мъдрост, би е посъветвал да направи в подобна ситуация. Свали прозореца и остави ледения въздух да изпълни колата. Въпреки факта, че беше средата на зимата и тя бе излязла от манастира без жакет, кожата и кратко гореше. Дрехите и кратко се пропиха с пот и тялото и кратко лепнеше. Зърна лицето си в огледалото за обратно виждане, цялата и кратко шия бе покрита с червени петна с амебовидна форма, от които бледата и кратко кожа беше станала алена. Последния път, когато и кратко се бе случило същото, бе в годината, когато умря майка и кратко, а тя страдаше от цял куп необясними алергии, които до една изчезнаха след пристигането и кратко в Света Роза. Годините на съзърцания навярно я бяха оградили със слой на спокойствие и душевен комфорт, но не бяха спомогнали почти с нищо да я подготвят да се изправи срещу миналото си. Свърна от главното шосе и подкара по тесен, виещ се път, който водеше към Милтън. Не след дълго израсналите на гъсто дървета намаляха, гората рязко свърши, като отрязана с нож, и се разкри ширнал се небесен свод, обсипан със сняг. На главната улица тротуарите бяха пусти, сякаш снегът и студът бяха прогонили всички по домовете им. Евангелин спря на бензиностанцията, напълни колата с безоловен бензин и влезе вътре да използва телефона. С треперещи пръсти пусна четвърт долар, набра номера, написан от Верлен и зачака, а сърцето в гърдите и кратко щеше да се пръсне. Телефонът иззвъня 10, 12, 14 пъти. Накрая тя остави слушалката и си взе монетата. Верлен го нямаше. Запали колата и погледна часовника до скоростомера. Беше почти 7. Пропуснала беше следобедните задачи и вечерята. Сестра Филомена сигурно я чакаше да се върне с обяснение за отсъствието си. Натъжена, тя се чудеше какво и кратко става да дойде до града, за да позвани на мъж, когато не познава, за да разговарят по въпрос, което той би взел за абсурден, ако не и безумен. Так му Евангелин се готвеше да обърне колата и да се върне в Света Роза, когато го видя. Отсреща, в рамката на заскрежения прозорец, тя се гледа Верлен. 115. Бари Грил Милтън, Милтън, щата Ню Йорк, как бе разбрала Евангелин, че има нужда от нея, че се е наранил и не може да се придвижи, и че до момента вече е доста пиян с мексиканската бира, беше нещо, което Верлен сметна за чудотворна интуиция, навярно дори номер, научен от нея през годините в манастира, нещо, което изобщо не бе в състояние да осъзнае. Независимо от всичко, тя беше там и бавно се приближаваше до вратата на кръчмата, с прекалено съвършена стойка, подстриганата и кратко коса бе прибрана за тушите, а черните и кратко дрехи напомняха, стига да дадеше воля на въображението си, на мрачното облекло на момичетата, с които си уреждаше срещи в колежа, онези тъмни, артистични, загадъчни момичета, които разсмиваше, но не можеше да убеди да спят с него. Само след секунди Евангелин прекоси салона на бара и седна срещу него, неземна жена с огромни зелени очи, която очевидно никога до този момент не беше ходила на място като бар и грил Милтън. Той видя как тя се взира над рамото му и възприема сцената, насочвайки поглед към билярдната маса, джубокса и дъската за стрелички. Евангелин сякаш нито забелязваше, нито я беше грижа, че изглежда абсурдно сред тази тълпа. Като го огледа така, както се оглежда ранена птица, тя спърчи вежди и зачака Верлен да й кратко разкаже. Какво го е сполетяло в часовете след срещата им?
Имаше проблем с колата ми, започна Верлен, избягвайки по сложната версия за плачевното му състояние. И дойдох пеша до тук. Непресторено удивена, Еванджелин възкликна. В тази буря. Повечето време вървях по пътя, но май се изгубих. Това са 8 километра, каза тя с нотка на скептицизъм в гласа. Очудвам се, че не сте премръзнали до смърт. На половината път ме взеха на стоп. Добре, че стана така. Иначе сигурно още щях да съм там с премръзнал задник. Еванджелин продължи да го изучава сякаш прекалено дълго и той се зачуди дали не е възмутена от езика му. Беше монахиня все пак. 116. И той трябваше да опита да говори с известна сдържаност, но му беше невъзможно да я разгадае. Тя беше твърде различна от неговата, признаваше, стереотипна, представа за една монахиня. Беше млада, опака и прекалено хубава, за да се впише в профила, който мислено си бе изградил за строгите и без капчица чувство за хомосестри на непрестанното преклонение. Не разбираше как го прави, но имаше нещо у Еванджелин, което го караше да се чувства така, сякаш не може да обели и дума. А вие защо сте тук? Попита я той с надеждата, че хуморът му ще се окаже уместен. Не трябваше ли да се молите, да вършите добрини или нещо друго? Тя се засмя на шегата му и каза, всъщност дойдох в Милтън, за да ви се обадя. Негов ред беше да се удиви. Никога не бе допуснал, че тя може. Да поиска отново да го види. Шегувате се. Съвсем не, отговори Еванджелин и отметна кичур тъмна коса от очите си. Беше станала сериозна. В Света Роза няма личен живот. Не бих рискувала да ви се обадя оттам. Пък и исках да ви питам за нещо, което да остане между нас. Това е много деликатен въпрос, за който се надявам да ме посъветвате. Относно намерената от вас кореспонденция. Верлен отпи от короната си, поразен от факта колко уязвима изглеждаше тя, седнала на ръба на стола в бара, очите й кратко почервенели от гъстия цигарен дим, дългите й кратко пръсти без пръстени и напукани от зимния студ. Нямам какво повече да ви кажа, каза той. Тогава не бихте имали нищо против, продължи тя, като се наведе през масата, да ми кажете къде намерихте писмата. В архив с лични документи на Абигейл Рокфелер, каза Верлен. Писмата не бяха включени в каталога. Изобщо ги бяха. Пропуснали. И ги откраднахте? Попита Еванджелин. Верлен усети как се изчервява при забележката на Еванджелин. Взех ги временно. Ще ги върна веднага, щом разбера смисъла. Им. И колко писма са? 117. Пет писани са за период от 5 седмици през 1943 година. И всичките от Иночента. Нито едно от Рокфелер нямаше в пакета. Еванджелин срещна погледа на Верлен, изчаквайки го да продължи. Напрежението в очите и кратко го стресна. Навярно заради интереса и кратко към неговата работа, проучването му беше подценявано дори от Григори, или може би заради непринудените и кратко маниери, но той усети как се старае да и кратко достави удоволствие. Всичките му страхове, разочарованието му, усещането за безполезност, което носеше у себе си, се бяха изпарили. Трябва да знам дали в писмата има нещо за сестрите в Света Роза, каза Еванджелин и го отклони от мислите му. Не мога да съм сигурен, отвърна Верлен и се облегна на стола си. Но според мен няма. А има ли нещо за помощничка в работата на Абигейл Рокфелер? Нещо за манастира, за църквата или за монахините? Верлен остана озадачен от посоката, в която го водеше Еванджелин. Не съм запаметил писмата, но от това, което си спомням. Няма нищо за монахините в Света Роза. Но в писмото на Абигейл Рокфелер до Иночента, каза Еванджелин и повиши глас над музиката от джубокса, защото спокойствието започна да и кратко изневерява. Тя споменава специално сестра Селестин. Селестин Клушет ще пристигне в Ню Йорк в началото на февруари. Селестин Клушет е била монахиня. Цял следобед се опитвам да разбера коя е била Селестин. Тя е монахиня, натърти Еванджелин, снишавайки глас, така че едвам се чуваше заради музиката. И е съвсем жива. След като си тръгнахте, отидох да я видя. Възрастна е и не е много добре, но знаеше за кореспонденцията между Иночента и Абигейл Рокфелер. Знаеше за споменатата в писмото експедиция. Каза доста страшни неща за кое? Попита Верлен, с всяка секунда все позаинтригуван. Какво каза? Не разбрах точно, отвърна Еванджелин. Сякаш ми говореше с гатанки. Когато опитах да сглобя смисъла им, стана още. 118. Понеясно. Верлен се разкъсваше между импулса да прегърне Еванджелин, чието лице бе побеляло като платно, и желанието да я разтърси. Вместо това той поръча още две бири и плъзна по масата преписаното на ръка писмо на Рокфелер. Прочетете пак това. Може би Селестин Клушет е донесла някаква находка от планината Родопи в манастира, Света Роза. Разказа ли ви тя нещо за експедицията?
и като забрави, че едва я познава, той се присегна през масата и докосна ръката и кратко: искам да ви помогна. Евангелин издърпа ръката си от неговата, изгледа го подозрително и хвърли поглед на часовника си. Не мога да остана. Вече доста закъснях. Очевидно не знаете. За тези писма много повече от мен. След като келнерката остави пред тях двете бири, Верлен каза: трябва да има още писма, поне още 4. Иночента явно е отговаряла на Абигейл Рокфелер. Вие можете да ги потърсите. А може и Селестин Клушет да знае къде се намират. Господин Верлен, започна заповеднически Евангелин, което изненада Верлен като пресилено, изразих съчувствие към вашето изследване и желанието ви да изпълните заявката на клиента си, но не мога да участвам в подобно нещо. Това няма нищо общо с клиента ми, каза Верлен и отпи голяма глътка от бирата си. Клиентът ми се казва Парсивал Григори. Всъщност Григори просто беше поръчал на двама главорези да разбият колата ми и да вземат всички материали от проучването. Той търси нещо и ако това нещо е кореспонденцията, която ние сме открили, за която между другото не съм му казвал, значи трябва да я пооткрием преди него. Разбили са колата ви, каза Евангелин недоверчиво. Затова ли не можете да мръднете от тук? Няма значение, каза Верлен, надявайки се да не изглежда обезпокоен. Е, всъщност има значение. Трябва да ви помоля да ме откарате до гарата. И искам да знам какво е донесла Селестин със себе си в Америка. Манастирът Света Роза е единственото възможно място, където да са писмата. Ако можете да ги намерите или поне да ги видите, ще разберем за какво става дума. 119. Изражението на Евангелин поумекна, сякаш преценяваше внимателно молбата му. Накрая каза: не мога да ви обещая нищо, но ще потърся. Навърлен му се прииска да я прегърне, да и кратко каже колко е щастлив, че се е запознал с нея, да я помоли да се върне с него в Нью-Йорк и да започнат работата си още същата нощ. Но като видя колко се разтревожи тя от вниманието му, реши да не го прави. Елате, каза Евангелин и взе ключовете за колата от масата. Ще ви откарам до гарата. Манастир Света Роза, Милтън, щата Нью-Йорк. Евангелин беше пропуснала общата вечеря в столовата, точно както беше пропуснала и обяда, и сега умираше от глад. Знаеше, че стига да потърси, все щеше да намери нещо за ядене в кухнята. Хладилниците с индустриални размери бяха винаги пълни с табли с останала храна, но от мисълта за храна и кратко стана зле. Без да обръща внимание на глада си, тя подмина стълбите към столовата и продължи към библиотеката. Когато отвори вратата на библиотеката и запали лампите, видя, че в нейно отсъствие помещението беше почистено. Коженият регистър, оставен след обеда отворен върху дървената маса, беше вече затворен. Натрупаните върху кушетката книги бяха върнати на местата си, грижлива ръка бе минала плюшените пътеки с прахосмукачка. Очевидно някоя от сестрите я беше покрила. Почувства се виновна и се закле следващия следобед да почисти двойно повече, а също и да поеме доброволно прането, макар че с изобилието от униформи за ръчно пране това беше противна задача. Грешно беше да оставя своята работа на другите. Когато някоя от монахините отсъстваше, останалите поемаха товара. Евангелин остави торбата върху кушетката и приклекна пред камината да я запали. След малко по пода запълзе разсеяна светлина. Младата жена потъна в меките възглавници на кушетката, преметна крак върху крак и опита да подреди разбърканите фрагменти от деня. Беше такава изключителна плетеница от сведения, че бе трудно да я подреди в главата си. Огънят плъмтеше толкова успокояващо и денят. 120. Зад нея бе толкова уморителен, че Евангелин се опъна върху кушетката и скоро заспа. Някаква ръка на рамото и кратко я сепна и тя се събуди. Седна и установи, че сестра Филомена е застанала до нея и я гледа строго. Сестра Евангелин, започна Филомена, все още докосвайки рамото и кратко: какво правите? Евангелин примигна. Толкова дълбоко беше заспала, че едвам се ориентираше. Стори и кратко се, че вижда библиотеката, славиците с книги и просветващия огън, някъде изпод дълбока вода. Бързо спусна крака на пода и седна. Както сигурно съзнавате, каза Филомена и седна на кушетката до Евангелин, сестра Селестин е една от най-старите членки на нашата общност. Не зная какво се е случило тази сутрин, но тя е абсолютно разстроена. Прекарах с нея целия следобед. Не беше лесно да я успокоя. Много съжалявам, каза Евангелин и усети как при споменаването на Селестин чувствата и кратко се наместиха. Отидох да я питам за нещо, което намерих в архивите. Когато я видях след обед, беше в особено състояние, каза Филомена. Какво сте и кратко казали? Изобщо не съм имала намерение да я разстройвам, каза Евангелин. Порази я глупостта и кратко, че се опита да говори с Селестин за писмата. Наивно беше да вярва, че тя може да запази в тайна подобен неясен разговор.
Сестра Филомена се вторачи в Еванжелин, сякаш да премери готовността и кратко да помогне. Тук съм да ви кажа, че Селестин иска отново да разговаря с вас, изрече накрая тя. И да ви помоля да ми докладвате за всичко, което стане в килията на Селестин. Еванжелин реши, че това поведение е странно и не проумяваше какви могат да са мотивите на Филомена, но кимна в знак на съгласие. Няма да и кратко позволим отново да се преумори. Моля, бъдете предпазливи какво ще и кратко кажете. Добре, отговори Еванжелин, стана и изтупа прашинките от кушетката, полепнали по половера и полата си. Веднага отивам. Обещайте ми, каза строго Филомена, докато извеждаше. Еванжелин през вратата, че ще ме информирате за всичко, което. 121. Селестин ви каже. Но защо? Попита Еванжелин, сепната от припреността на Филомена. При тези думи Филомена спря, сякаш се бе опомнила. Селестин не е така силна, както изглежда, дете мое. Не. Искаме да я излагаме на опасност. През часовете от последното посещение на Еванжелин бяха преместили Селестин в леглото и кратко, вечерята и кратко, пилешки бульон, бисквити и вода, стояха непокътнати върху табличка на масата до леглото. Овлажнителят пускаше пара във въздуха и цялата стая тънеше във влажна мъгла. Инвалидната количка бе преместена в ъгъла на стаята до прозореца, изоставена. Спуснатите завеси придаваха на помещението вид на стерилна, мрачна болнична стая, ефект който се засили, когато Еванжелин затвори вратата тихо след себе си, приключвайки с шума, идващ от сестрите в коридорите. Влез, влез! Покани я Селестин и махна на Еванжелин да приближи до леглото. Селестин скръсти ръце на гърдите си. Внезапно на Еванжелин и кратко се прииска да обгърне с ръка белите, крехки пръсти на Селестин, да ги защити, макар да не знаеше от какво. Филомена имаше право, Селестин беше болезнено крехка. Искали сте да ме видите, сестро, каза Еванжелин. С голямо усилие Селестин се изтегли нагоре по натрупаните. Възглавници! Трябва да те помоля да ме извиниш за поведението ми порано този следобед, каза тя и пресрещна погледа на Еванжелин. Не знае как да го обясня. Просто не съм говорила за тези неща от много, много години. Беше съвсем изненадващо да установя, че въпреки времето събитията от моята младост са все още живи и толкова ме разстройват. Тялото може да остарее, но душата остава млада, както Бог е създал. Няма нужда да се извинявате, каза Еванжелин и докосна ръката на Селестин, тънка като вейка под тъканта на нощницата. Аз бърках, като ви разстроих. 122. Наистина, каза Селестин и гласът и кратко се втвърди, сякаш черпеше сили от някакъв резервуар на гнева. Просто не бях подготвена. Тези събития не се бяха изправили пред мен от много, много години. Знаех, че ще настъпи момент, когато да ви го разкажа. Но очаквах да се случи по-нататък. Селестин отново е смути. Явно намираше как да изкара Еванжелин от равновесие, да разстрои деликатното и кратко чувство за хармония по най-обезпокрителен начин. Ела, каза Селестин и огледа стаята. Дръпни насам оня стол и седни до мен. Има много да разказвам. Еванжелин взе от ъгъла дървен стол и го пренесе до леглото на Селестин, където седна и заслуша внимателно немощния глас на монахинята. Струва ми се, знаеш, започна Селестин, че съм родена във Франция, където получих и образованието си, след което дойдох в манастира Света Роза през Втората световна война. Да, отвърна тихо Еванжелин. Известно ми беше. Може също да знаеш, Селестин поспря и срещна погледа. На Еванжелин сякаш да види дали не осъждат, че оставих всичко. Моята работа и моята страна в ръцете на нацистите. Според мен, войната е принудила мнозина да потърсят убежище в Съединените щати. Аз не търсех убежище, продължи Селестин, натъртвайки всяка дума. Лишенията на войната бяха сериозни, но аз вярвах, че ще мога да оцелея и ако остана там. Може и да не ти е известно, но във Франция не бях ръкоположена за сестра. Тя се изкашля в кърпичката си. Положих клетвите си в Португалия, на път за Съединените щати. Преди това бях член на друг орден, с много от същите цели като нашите тук. Само че за момент Селестин. Задържа мислите си, там имахме различен подход към постигането им. През декември 1943 година аз избягах от тази група. Еванжелин загледа как Селестин се поизправи в леглото и отпи от чашата вода. Напуснах групата, повтори накрая Селестин. Но те не бяха приключили с мен. Преди да ги напусна, трябваше да изпълня една последна задача. Членовете на тази група ме инструктираха да. 123. Донеса в Америка едно куфарче и да го предам на връзката ни в Нью-Йорк. Аби Рокфелер осмели се да каже Еванжелин. Отначало госпожа Рокфелер беше само богата дарителка, която посещава събранията ни в Нью-Йорк. Като много други жени от висшето общество и тя участваше в качеството си на най-обикновен наблюдател.
Допускам, че проявяваше такъв интерес към ангелите, какъвто богатите проявяват, например, към орхидеите, голям ентусиазъм и малки реални познания. Честно казано, не мога да твърдя къде са били истинските и кратко интереси преди войната. Когато избухна войната обаче, тя стана съвсем искрена в ангажиментите си. Поддържаше жива нашата работа. Госпожа Рокфелер изпращаше в Европа апаратура, превозни средства и пари, за да ни помага. Нашите учени не бяха открито присъединени към никоя страна във войната, по душа ние си останахме пацифисти, частно финансирани, каквито бяхме от самото начало. Селестин примигна, сякаш някаква мушица и кратко бе влязла в окото. А после продължи, и така, както можеш да предположиш, частните дарители бяха от съществено значение за нашето оцеляване. Госпожа Рокфелер приюти нашите членове в Нью-Йорк, като заплати пътуването им от Европа, посрещна ги на пристанището, осигури им убежище. Именно с нейна подкрепа успяхме да предприемем най-голямата си мисия – експедиция в дълбините на Земята, до самия център на злото. Пътуването се планираше от много години, откакто бе открит писмен документ със сведения за предишно влизане в пещерата. Това станало известно през 1919 година. През 1943 година беше предприета втора експедиция. Беше рисковано да се пътува през планините, докато над Балканите падаха бомби, но с отличната помощ на госпожа Рокфелер бяхме добре подготвени. Може да се каже, че през войната госпожа Рокфелер беше нашият ангел-пазител, макар и да не са много онези, които биха признали чак това. Но вие напуснахте, промълви Еванджелин. Да, напуснах, потвърди тя. Няма да се впускам в подробности за мотивите си, но е достатъчно да кажа, че не исках повече да участвам в нашата мисия. Знаех, че съм приключила още преди да пристигна в Америка. 124. Пристъпна кашлица попречи на Селестин да продължи. Еванджелин и кратко помогна да седне и кратко подаде вода. В нощта, когато се върнахме от планината, продължи Селестин, ни сполетя ужасна трагедия. Серафина, моят ментор, жената, която ме прие, когато бях на 15 и която ме обучи, беше компрометирана. Обичах дълбоко доктор Серафина. Тя ми осигури възможността да уча и да напредвам така, както малко момичета на моята възраст са успявали. Доктор Серафина вярваше, че мога да бъда от най-добрите. По традиция нашите членове са монаси и учени и затова академичните ми умения, бях много прилежна в училище, с работни познания по много от древните езици, бяха особено привлекателни за тях. Доктор Серафина обещаваше, че след експедицията ще ме приемат като пълноправен член, давайки ми достъп до необятните си ресурси, както духовни, така и интелектуални. Доктор Серафина ми беше много скъпа. След онази нощ цялата ми работа изведнъж изгуби смисъл. Аз съм виновна за случилото се с доктор Серафина. Еванджелин виждаше, че Селестин е силно разстроена и се чудеше как да я успокои. Несъмнено сте направили всичко, което е било по силите ви. В ония дни имаше много мъка. Може би сега е трудно да си го представиш, но в Европа измираха милиони. Тогава имах чувството, че мисията ни в Родопите е възможно най-важната за живота мисия в момента. Не разбирах степента на случващото се в света като цяло. Интересуваха ме само моята работа, моите цели, личния ми напредък, каузата ми. Надявах се да направя впечатление на членовете на съвета, които решаваха съдбата на млади учени като мен. Разбира се, не е трябвало да бъда сляпа. Простете, сестро, обади се Еванджелин. Но още не проумявам каква мисия. Какъв съвет? Еванджелин забелязваше растящото напрежение в израза на Селестин, докато разсъждаваше върху въпроса и кратко, монахинята прокара със охрените си пръсти по ярките цветове на плетеното одеяло. Ще ти го кажа направо, както ми го казваха моите учители, изрече накрая Селестин. Само учителите ми имаха предимството да ме представят на други като мен и да ми показват притежанията на Дружеството за ангелология в Париж. Там ми беше предоставено 125. Неопровержимо доказателство, което можех да видя и докосна, вярвай на думите ми. Учителите ми можеха внимателно да ме напътстват в света, който сега ще ти разкрия, нещо, което лично аз не съм способна да направя за теб, дете мое. Еванджелин започна да говори, но един поглед от страна на Селестин рязко я прекъсна. Накратко, каза Селестин, ние сме във война. Неспособна да реагира, Еванджелин впери очи в жената пред себе си. Това е война на духа, която се разиграва на сцената на човешката цивилизация, каза Селестин. Ние продължаваме започнатото много отдавна, още когато са се родили изполините, наричани нефилими. Те живеели на Земята и тогава, живеят и днес. Човечеството се е борило с тях тогава, борим се с тях и сега. Еванджелин каза, екстраполирате върху битието. Вярваш ли в буквалния смисъл на словата от Библията, сестро? Попита рязко Селестин. На тях са основани клетвите ми, отвърна Еванджелин.
стресната от бързината, с която Селестин изстреля това срещу нея, от. Нотката на упрек в гласи кратко. Има такива, които тълкуват шеста глава от Битие като метафора, като притча. Аз не я тълкувам така, зная, че е нещо друго. Но ние никога не говорим за тези създания, за тези изполини. Нито веднъж не съм чула да се споменават от сестрите в Света Роза. Изполини, нефилими, прочутите, такива са били древните имена за децата на ангелите. Според учените от ранното християнство, ангелите не са били от материя. Те ги характеризират като сияйни, сепектрални, осветени, изчезващи, безтелесни, сублимни. Ангелите са били пратеници на Бога, безбройни, създадени да пренесат волята му от едно царство в друго. Човеците, създадени по-несъвършени, създадени по образ и подобие на Бога, но от глина, може ли само да наблюдават в страх огнената безплътност на ангелите? Те били повисши създания, характеризиращи се с лъскави тела, бързина ни. Свещена цел, красотата им подхождала на ролята на посредници между Господ и сътвореното от Него. По-късно някой от тях. 126. Неколцина бунтовници се смесили с човечеството. Резултатът бил нещастен, появили се нефилимите. Смесили се с човечеството. Попита Евангелин. Жените родили деца от ангелите. Селестин поспря и потърси погледа на Евангелин, за да е сигурна, че младата жена я разбира. Техническите подробности на смесването отдавна са предмет на задълбочено изследване. Векове наред църквата отрича, че изобщо е имало възпроизвеждане. Пасажът в Битие е смущаващ за онези, които смятат, че ангелите нямат физически атрибути. За да обясни този феномен, църквата твърди, че репродуктивният процес между ангелите и човеците е бил сексуален, смесване на духа, от което жените придобиват деца, при което отручето е зло, вместо да е свято, нещо като противоположност на непорочното зачатие. Моята учителка, същата доктор Серафина, която споменах, смяташе това за върховна безсмислица. Като се възпроизвеждат чрез жените, твърдеше тя, ангелите доказват, че са физически същества, способни на сексуална връзка. Според нея ангелското тяло е по-близко до човешкото тяло, отколкото се предполага. По време на нашата работа. Ние документирахме гениталиите на един ангел, като направихме снимки, с които да докажем веднъж и завинаги, че ангелските същества са, как да го кажа, надарени със същото оборудване. Като човеците. Имате снимки на ангел? Попита Евангелин, този път любопитството и кратко надделя. Снимки на ангел, убит през 10 век, мъж. Ангелите, които се влюбват в човешките жени, във всеки случай са били мъжки ангели. Но това не изключва възможността за женски членове на небесното воинство. Твърди се, че една трета от наблюдателите не се влюбвали. Тези покорни създания се върнали на небето, в небесния си дом, където са и до ден днешен. Подозирам, че това са били женските ангели, които не били изкушени като мъжките ангели. Селестин пое дълбоко и мъчително дъх и се намести в леглото. Преди да продължи. Ангелите, които останали на земята, били изключителни в много отношения. Винаги ми е изглеждало чудно колко са приличали на човеците. Непокорството им било израз на свободна воля, съвсем човешко качество, напомнящо за необмисления избор на Адам и Ева. 127. Райската градина. Непокорните ангели били способни и на една уникална човешка разновидност на любовта, те обичали всеотдайно, сляпо и безразсъдно. Всъщност те заменили небето за страста, сделка, която трудно може да бъде разбрана, особено след като ти и аз сме изоставили всяка надежда за подобна любов. Селестин се усмихна на Евангелин, сякаш и кратко съчувстваше за очакващия е живот без любов. Те са удивителни в това отношение, не мислиш ли? Заради способността им да чувстват и страдат от любов, човек изпитва симпатия към заблудите им. Небето обаче не показало подобна симпатия. Наблюдателите били безмилостно наказани. Отрочетата от съединяването на ангелите с жените били чудовищни създания, които донесли огромни страдания на света. И вие вярвате, че те още са между нас, уточни Евангелин. Зная, че са още между нас, каза в отговор Селестин, но през вековете са еволюирали. В днешно време тези създания се прикриват под нови и различни имена. Те се крият под егидата на древни родове, свръхбогатство и скрили следите си корпорации. Трудно е да си представи човек, че живеят сред нас, но ти казвам, щом отвориш очите си за тяхното присъствие, ще откриеш, че са навсякъде. Селестин погледна изпитателно Евангелин, сякаш да прецени доколко възприема тази информация. Ако бяхме в Париж, щях да мога да ти предоставя конкретни. И на опровержими доказателства, щеше да прочетеш свидетелства на очевидци, навярно дори да видиш снимки от експедицията. Щях да ти обясня огромния и прекрасен принос на емислителите ангелолози през вековете, Свети Августин, Тома Аквински, Милтън, Данте, и пред теб щеше да се появи чиста и искряща нашата кауза. Щях да те
преведа през мраморните салони до залата, където се съхраняват историческите записи. Пазехме най-сложните, прецизно начертани схеми, поставящи всеки ангел на точното му място. Такива творби осигуряват реда във Вселената. Френският ум е изключително подреден, творчеството на Декарт е доказателство за това, не произходът и нещо в тези системи бе изключително утешително за мен. Чуди се дали и ти би ги възприела така. 128. Евангелин не знаеше как да реагира, затова изчака още обяснения. Но времената, разбира се, са се променили, каза Селестин. Навремето ангелологията е била един от най-големите клонове на теологията. Навремето кралете и папите отговаряли за творбите на теолозите и плащали на велики художници да рисуват ангелите. Навремето най-блескавите учени на Европа дискутирали иерархията и целите на Божието воинство. А сега ангелите нямат място в нашата вселена. Селестин се наведе към Евангелин, сякаш черпеше нови сили, като споделяше тази информация. Но докато навремето ангелите били носители на красота и доброта, сега, в наше време, те нямат място. Материализмът и науката са ги прогонили в небитието, една сфера, неопределена като чистилището. Било е време, когато хората вярвали безрезервно, интуитивно в ангелите не с умовете, а с душите си. Сега ни трябват доказателства. Трябват ни материални, научни данни, които да докажат без съмнение тяхното съществуване. А каква криза би настъпила, ако доказателството съществува? Какво би се случило според теб, ако материалното съществуване на ангелите бъде доказано? Селестин потъна в мълчание. Навярно се уморяваше или може би просто се беше потопила в мислите си. Евангелин, наопаки, започваше да се безпокои. Обратът, който бе взел изцяло рационалният разговор с Селестин, заплашително противоречеше на митологията, която Евангелин бе проучвала малко по-рано след обеда. Тя се бе надявала да открие причина да отхвърли съществуването на тези чудовищни създания, а не да го потвърди. А Селестин изглежда отново изпадаше във възбуда, както бе станало по-рано същия следобед. Сестро, започна Евангелин, надявайки се Селестин да признае, че всичко, което бе казала, е илюзия, метафора за нещо практично и безвредно. Кажете, че не говорите сериозно. Време е за хапчетата ми, каза Селестин и посочи масата. Можеш ли да ги донесеш? Като се обърна към масата, Евангелин се вцепени. Там, където по-рано след обеда имаше купчина книги, сега се виждаха много. 129. Шишенца с лекарства, достатъчно, за да се предположи, че Селестин отдавна страда от сериозно заболяване. Евангелин взе да разгледа един от оранжевите пластмасови флакони. На етикета бе написано името на Селестин, дозировката и названието на лекарството, низ от непроизносими срички, които Евангелин никога не беше чувала. Тя се радваше на добро здраве, на отдавнашната и кратко простуда, засегнала гърдите, беше единственият и кратко опит с болестите. Баща и кратко беше в цветущо здраве до момента на смъртта си, а майка и кратко беше изчезнала в разцвета си. Евангелин със сигурност никога не бе виждала някого така съсипан от болест. Порази е фактът, че не бе помисляла за сложните комбинации от лекарства, нужни да поддържат и облегчават състоянието на едно съсипано тяло. Засрами се от своята безчувственост. Евангелин отвори чекмеджето на масата. Там намери брошура, в която се описваха възможните странични ефекти на лекарствата за рак и, закачено за него, листче с имената на лекарствата и графика на вземане. Евангелин задържа дъх. Защо не и кратко бяха казали, че Селестин е болна от рак? Беше толкова егоистично погълната от собственото си любопитство, че състоянието и кратко бе обегнало. Седна до Селестин и отброи предписаната доза. Благодаря, каза Селестин, взе хапчетата и ги глътна с малко вода. Евангелин бе обзета от обризения заради своята слепота. Устояла бе на желанието си да зададе прекалено много въпроси на Селестин и все пак отчаяно искаше да бъде информирана за всичко, което монахинята и кратко бе казала по-рано през деня. Дори и сега, като гледаше как Селестин се мъчи да преглътне таблетките, изпита ужасното желание да запълни празнините. Прииска и кратко се да разбере за връзките между манастира, богатата им покровителка и изучаването на ангелите. И нещо повече, нужно и кратко беше да разбере как е станала част от тази странна мрежа от асоциации. Простете, че упорствам, каза Евангелин и тутък си изпита вина за настойчивостта си, въпреки че продължи нататък. Но как е станало така, че госпожа Рокфелер да ни помага? Разбира се, отвърна леко усмихната Селестин. Искаш да научиш още за госпожа Рокфелер? Добре тогава. Но може да се изненадаш, като чуеш, че през цялото време си имала отговора. 130. Как така? Отвърна Евангелин. Едва днес научих за интереса и кратко към Света Роза. Селестин въздъхна дълбоко. Разреши ми да започна от началото, каза тя.
През 20-те години един от водещите учени в групата ни, доктор Рафаел Валко, съпруг на моята учителка доктор Серафина Валко, моята баба е била омъжена за мъж на име Рафаел Валко, прекъсна Еванжелин. Селестин изгледа хладно Еванжелин. Да, знам, въпреки че това е станало след като напуснах Париж. Доста порано доктор Рафаел разкри исторически документи. Според които в една пещера е намерена древна лира от един от нашите отци-основатели, мъж на име отец Клематис. По това време лирата била източник на сериозни проучвания и хипотези сред учените. Знаехме легендата за лирата, но не знаехме дали наистина е съществувала. До откритието на доктор Рафаел просто свързвали пещерата с мита за Орфей. Не съм сигурна дали ти е известно, но всъщност Орфей е историческа личност, човек, който става известен и силен благодарение на своята харизма и артистичност и, разбира се, на своята музика. Като много подобни мъже, след смъртта си и той се превръща в символ. Госпожа Рокфелер научила за лирата посредством връзките си с нашата група. Тя финансира експедиция с убеждението, че ще можем да се здобием с лирата. Интересът ѝ кратко е бил свързан с изкуството. Тя не само имаше превъзходен вкус към произведения на изкуството, но и разбираше стойността им. Според мен тя започна да държи на нашата кауза, но първоначалната ѝ кратко помощ възникна по финансови интереси. Беше ви бизнес партньор. Подобен ангажимент не намалява значението на експедицията. Ние планирахме тази експедиция години наред, за да открием лирата. Помощта на госпожа Рокфелер бе използвана само като средство за постигане на тази цел. Винаги сме имали свой собствен ред. Но без тази помощ нямаше да можем да го спазваме. Заради опасностите по време на войната и безскрупулността и силата на враговете ни е забележително, че изобщо предприехме пътуването. 131. До пещерата. Мога да отдам успеха ни единствено на помощта и закрилата от едно по-високо място. Селестин въздъхна. Еванжелин видя как тя се изтощава. Щом пристигнах в Света Роза, предадох куфарчето с находките от родопите на майка Иночента, която на свой ред повери лирата на госпожа Рокфелер. Фамилията Рокфелер разполагаше с огромни средства, в Европа едва ли можехме да си представим подобно богатство, и аз изпитах огромно облегчение, че именно госпожа Рокфелер ще пази инструмента. Селестин спря да говори, сякаш се замисли за опасностите, свързани с лирата. Накрая каза, моята роля в сагата за съкровището бе приключила или поне аз мислех така. Вярвах, че инструментът ще бъде запазен. Не си дадох сметка, че Абигейл Рокфелер ще ни предаде. Предала ви е? Попита Еванжелин и дъхът и кратко спря от очудване. Как? Госпожа Рокфелер се съгласи да осигури безопасността на находките от родопите. Справи се отлично. Умря на 5 април 1948. Година, 4 години след като те бяха при нея, каза Селестин. Но не разкри скривалището им на никого. Тази тайна бе погребана. Заедно с нея. Краката на Еванжелин бяха изтръпнали от съеденето. Тя стана, пристъпи до прозореца и дръпна пердето. От 2 дни имаше пълнолуние, но небето беше черно от облаци. Толкова ли е ценен този инструмент? Попита накрая тя. Извън всяко съмнение, каза Селестин. Повече от 1000 години изследователска работа доведоха до находките в пещерата. Създанията, толкова дълго процъфтявали върху мъките на човека, радвали се на плодовете от човешкия труд, имитираха нашите усилия със същата сила. Те ни наблюдаваха, изучаваха пътищата ни. Внедряваха шпиони сред нашите членове и от време на време, за да ни тероризират, отвличаха и убиваха някои наши агенти. Еванжелин си помисли тутък си за майка си. Отдавна подозираше, че и кратко се е случило още нещо покрай откритото от баща и кратко, но мисълта, че описаните от Селестин създания може да са причината, беше прекалено ужасна, за да си я представи. Решена да разбере, Еванжелин попита. 132. Но защо само някои? Щом са били толкова могъщи, защо не са ви избили всичките? Защо просто не са унищожили цялата организация? Вярно, че с лекота можеха да ни изтребят. Със сигурност имат силата и средствата да го направят. Но нямаше да е в техен интерес да прочистят света от ангелологията. Защо? Попита изумена Еванжелин. Въпреки цялата си сила, те имат един забележителен пропуск. Това са чувствени същества, напълно заслепени от удоволствията на тялото. Те притежават богатства, сила, физическа красота и безскрупулност, на чието съществуване трудно може да се повярва. Имат връзки с старите родове, които ги държат на повърхността през размирните периоди на историята. Изградили са финансови крепости в почти всяко кътче на земното кълбо. Те са победителите в една могъща система, която сами са създали. Но онова, което им липсва, е интелектуалната мощ, необятният запас от академични и исторически ресурси, които ние имаме. По същество, те имат нужда от нас, за да мислим вместо тях.
Селестин отново. Въздъхна, сякаш темата и кратко причиняваше болка. И с усилие продължи, тази тактика почти успя през 1943 година. Те убиха моя ментор и когато научиха, че съм избягала в Съединените щати, унищожиха нашия манастир и десетки друга, за да търсят мен и предмета, който бях взела със себе си. Лирата, каза Еванжелин и внезапно парченцата от пъзела се подредиха. Да, каза Селестин, те искаха лирата не защото знаеха какво може да направи тя, а защото знаеха, че ние я ценим и се страхуваме да не попадне в тях. Разбира се, изравянето на това съкровище криеше определен риск. Трябваше да намерим някой, способен да го опази. Затова го поверихме на една от най-красноречивите ни връзки в Нью-Йорк, на могъщата и богата жена. Заклела се да служи на каузата ни. На госпожа Абигейл Рокфелер, подсказа Еванжелин, най-накрая разбирайки пълното значение на връзката. По лицето на Селестин премина болка. Госпожа Рокфелер беше последната ни голяма надежда в Нью-Йорк. Не се съмнявам, че тя щеше да поеме сериозно ролята си. И тя. 133. Наистина стигна дотъм, че тайната остава скрита и до ден днешен. Създанията са готови да убият всеки един от нас, само и само да я намерят. Еванжелин докосна лирата на шията си, усети с пръсти колко топло е златото и в миг осъзна значението на подаръка от баба си. Селестин се усмихна. Виждам, че ме разбираш. Медальонът те определя като една от нас. Баба ти справо ти го е дала. Познавате баба ми. Попита Еванжелин, удивена и объркана, че Селестин знае точния произход на колието и кратко. Преди много години познавах Габриела, каза Селестин с едва доловима сянка на тъга в гласа. Но дори тогава не я познавах истински. Габриела ми беше приятелка, беше блестящ учен и всеотдаен борец за нашата кауза, но за мен тя винаги си остана загадка. Сърцето на Габриела беше нещо, което никой, дори и най-близката и кратко приятелка, не можа да разгадае. Бяха минали сякаш векове от последния разговор на Еванжелин с баба и кратко. С годините тя бе започнала да си мисли, че Габриела е умряла. Значи е жива. Попита Еванжелин. И още как, каза Селестин. Би била горда с теб сега. Къде е? Попита Еванжелин. Във Франция? В Нью-Йорк. Това не мога да ти кажа, отвърна Селестин. Но ако баба ти беше тук, знам, че щеше да ти обясни всичко. И тъй като я няма, мога само да опитам, по мой начин, да ти помогна да разбереш. И като се поизправи в леглото, Селестин кимна на Еванжелин да отиде в другия край на стаята, където въгъла се намираше старинен сандък с протрити кожени ръбове. Еванжелин отиде до него и хвана хладния катинар. От него стърчеше ключе. Тя се увери, че Селестин има предвид точно това и завъртя ключето. Катинарът щракна и се отвори. Тя го извади, остави го внимателно на дървения пот и вдигна тежкия дървен капак. Пиринчените панти, несмазвани от десетилетия, изкърцаха със звук, наподобяващ емелкане и от сандъка се понесе силна миризмана. Застояло и прах, примесена с поизтънчения, мускусен дъх на поизветрял с годините парфюм. Вътре се гледа пласт от тънка пожълтяла хартия, грижливо разтлана отгоре, тъй лека, че като чели. 134. Витаеше между стените на сандъка. Еванжелин вдигна хартията, като внимаваше да не е смачка, и отдолу се откриха напластени на редове дрехи. Извади ги от сандъка и ги разгледа една по една, черен памучен сукман, кафяв брич за езда с черни петна по коленете, дамски кожени бутуши с връзки отгоре до долу и с изтъркани дървени подметки. Разгъна чифт вълнени панталони с широки крачули, които сигурно биха подхождали повече на млад мъж, отколкото на Селестин. Еванжелин прокара пръсти по панталоните и ноктите и кратко се закачиха по грубия плат. Усети миризмата на прах по вълнената. Материя. Еванжелин зарови пръсти понадълбоко и докосна нещо меко като кадифе на дъното на сандъка. В единия ъгъл имаше купчина куприна. Когато Еванжелин я измъкна с едно движение на ръката, сякаш потече ручей от лъскава алена материя. Еванжелин преметна роклята върху ръката си и я разгледа по-отблизо. Никога не бе докосвала толкова мек плат, падаше по кожата и кратко като вода. Моделът на роклята напомняше на туалетите от черно-белите филми, верегно деколте, прибрана талия и тясна пола, която се спускаше до пода. Редичка от миниатюрни, облечени в куприна копчета, вървеше по лявата страна на роклята. Еванжелин откри и марката, зашита в ръба. На нея пишеше «Шанел». Под надписа бяха штамповани няколко числа. Приближи дрехата по-близко и опита да си представи жената, облечена в нея. Какво ли бе усещането, зачуди се тя, да си облечена в тази красива рокля? Еванжелин вече връщаше роклята в сандъка, когато в гънките. На друга стара дреха откри пакет с писма. Зелени, червени и бели.
Пликовете бяха с коледните цветове, вързани с плътна черна копринена лента, която Еванжелин погали с пръст. Панделката беше мека и гладка. Донеси ми ги, каза тихо Селестин. Нарастващото изтощение бе започнало да и кратко личи. Еванжелин остави отворен сандъка и занесе писмата на Селестин. Монахинята развърза с треперещи пръсти панделката и върна пликовете на Еванжелин. Като ги прерови, Еванжелин установи, че датите на клеймото отговарят на коледния сезон от всяка година, като се започне от 1988 година, когато тя бе приета в манастира Света Роза, и се свърши с коледата на 1998 година. За 135. Нейно удивление, името на обратния адрес беше Габриела Леви Франшволко. Писмата бяха изпращани до Селестин от бабата на Еванжелин. Изпращаше ги за теб, каза Селестин с треперещ глас. Аз ги събирах и ги пазих дълги години, поточно 11 години. Настъпи моментът да ги получиш. Искаше ми се да ти обясня повече, но се боя, че тази вечер вече изчерпах силите си. Разговорите за миналото за мен са по-трудни, отколкото можеш да си представиш. Още по-трудно би било да ти обясня сложните отношения с Габриела. Вземи писмата. Вярвам, че ще отговорят на много от въпросите ти. Когато ги прочетеш, ела пак при мен. Има доста неща, за които да разговаряме. Много внимателно Еванжелин върза отново писмата с черната копринена лента, затягайки здраво клупа. Видът на Селестин драстично се беше променил, докато говореха, кожата й кратко бе станала пепелява и бледа, и тя едва държеше очите си отворени. За миг Еванжелин се зачуди дали да не потърси помощ, но беше ясно, че Селестин се нуждае единствено от почивка. Еванжелин оправи плетеното одеяло, като го затъкна по краищата около крехките ръце и рамене на Селестин, за да и кратко е топло и уютно. После взе пакета с писма и остави Селестин да поспи. Килията на сестра Селестин, манастир Света Роза, Милтън, Ню Йорк. Селестин скръсти ръце на гърдите си под плетеното одеяло и се помъчи да погледне над ярките цветове на покривката. Стаята тънеше в неясни сенки. Макар в продължение на 50 години всеки ден да гледаше очертанията на спалнята си и да знаеше мястото на всеки предмет, сега стаята изглеждаше някак безформена и чужда, което я обърка. Сетивата и кратко бяха замъглени. Гъргоренето на парните радиатори звучеше далечно и приглушено. Колкото и да се опитваше, не можа да различи сандъка в другия край на стаята. Знаеше, че е там и държи миналото и кратко като в капсула. Беше разпознала дрехите, които сестра Еванжелин извади отвътре, смачканите бутуши на Селестин от експедицията, неудобния сукман, който така я беше измъчвал като ученичка и прекрасната червена рокля, която я беше превърнала за 136. Една безценна вечер в Красавица. Селестин дори бе усетила аромата на парфюма, смесен с миризмата на прах, доказателство, че шишенцето отрязан кристал, което бе донесла от Париж, едно от малкото съкровища, които си бе позволила в онези безумни минути преди полета и кратко от Париж, още беше там, заровено в прах, но запазило силата си. Да можеше, щеше да отиде до сандъка и да вземе студеното шишенце в ръка. Щеше да отвори кристалната запушалка и да си позволи да вдъхне аромата на своето минало, усещане тъй прелесно и забранено, че дори не смеше да си го помисли. За пръв път от много години сърцето и кратко я заболя за времето на нейното моминство. Приликата на сестра Еванжелин с Габриела беше толкова голяма, че на моменти умът на Селестин, вече поотслабнал от изтощение и болест, се объркваше. Годините изчезваха и, за свое удивление, тя не губеше представа за времето, мястото или причината за своя плен. В сънения унес образите от миналото се надигаха през мимолетните слоеве на мисълта и кратко, изникваха и избеляваха като цветове върху екран, всеки се разтопяваше в следващия. Експедицията, войната, училището, дните на лекции и учение, събитията от младостта и кратко се струваха на Селестин ясни и вибриращи, както бе в настоящето. Габриела Леви Франш, нейна приятелка и съперничка, момичето, чието приятелство така беше променило линията на живота и кратко, се появи пред нея. Докато Селестин то се унасяше, то се събуждаше, бариерите на времето паднаха и кратко позволиха отново да види миналото. Едно ваници Еманли Северин Боеци, окей 480 г. римски философ, преводач и държавник. Б. Пред две изгубения рай е епична поема от Джон Милтън, английски поет от 17-ти в Б. Пред три превод Огняна Иванова, Б. Ист. 4 капучино, сладолет и вино, ит, Б. Пред пет нещо сладичко, ит, Б. Пред шест никога, фр, Б. 137. Втората сфера. Парижка академия по ангелология е Монпарнас, Франция, есента на 1939 година.
По-малко от седмица след нападението над Полша един следобед през втората ми година като студентка по ангелология доктор Серафина Вълко ми изпрати да намеря блудната ми съученичка Габриела и да я доведа в Атенеума, в читалнята. Габриела редовно закъсняваше за часовете, навик, който бе освоила през летните месеци и който продължаваше да практикува, за огромно учудване на преподавателката ни, и през постудените септемврийски дни. Нямаше я никъде из академията, нито на двора, където често се уединяваше през междучасията, нито в някоя от класните стаи, където нерядко учеше, затова се сетих, че може да е още в леглото и да спи. Моята спалня беше до нейната и знаех, че не се беше прибрала чак до 3 след полунощ, когато сложи плоча на грамофона си с запис на Манон Леско, любимата и кратко опера, и я слуша до сутринта. Тръгнах по тесните улички край гробището, подминах едно кафене с мъже, заслушани в новините за войната по радиото и хвалете го с тръбен звук. Хвалете го с псалтир и арфа. Хвалете го с тимпани и хоровод, хвалете го с свирки и струни. Хвалете го с кимвали звучни, хвалете го с кимвали грамогласни, псалм 150. 138. Свърнах напряко по една алея към общия ни апартамент на улица Гасенди. Живеехме на третия етаж, прозорците ни бяха над короните на кестеновите дървета, височина, която ни отделяше от уличния шум и изпълваше стаите ни със светлина. Изкачих широкото стълбище, отключих вратата и пристъпих в тихия, слънчев апартамент. Пространство не ни липсваше, две големи спални, тясна столова, стая за прислугата с врата към кухнята, както и величествена баня с фаянсова вана. Апартаментът беше далеч по-луксозен от нужното за две студентки, разбрах го още в момента, в който стъпих на лакирания паркет. Връзките на семейството на Габриела и кратко осигуряваха най-доброто, което нашият институт можеше да и кратко предложи. Нямах представа как ме бяха избрали да живея с нея. Такова жилище. Апартаментът в Монпарнас, където живеехме, беше голяма промяна за мен. В месеците, след като се нанесохме там, аз се наслаждавах на разкоша и се опитвах да поддържам всичко в съвършен ред. Преди да дойда в Париж, никога не бях виждала подобно жилище, докато Габриела винаги бе живяла добре. Бяхме противоположности в много отношения, дори външността ни потвърждаваше това. Аз бях висока и бледа, с големи лешникови очи, тънки устни и скъсена брадичка, която винаги отдавах на моето северно наследство. Габриела, точно обратното, беше тъмнокоса и с класическа красота. Излъчваше нещо, което бе причина да я приемат сериозно, въпреки слабостта и кратко към модата и романите на Клодин. Лично аз бях пристигнала в Париж със стипендия, таксите и наймът ми се плащаха изцяло от дарения, докато семейството на Габриела беше от най-старите и най-престижни фамилии в Париж, занимаващи се с ангелология. Аз имах късмета да бъда приета да уча заедно с най-добрите умове в нашата област, докато Габриела беше израснала заобиколена от тях, попивайки блясъка им, сякаш това беше светлината на слънцето. Аз буквално изоравах текстовете, запомнях ги наизуст и най-прилежно ги категоризирах като вол, теглещ тралото през нивата, докато Габриела притежаваше елегантен, ослепителен интелект, без да полага каквито и да било усилия. Аз систематизирах в тетрадките си всяка частица от най-незначителните подробности, правех графики и схеми, за да запомня по-добре информацията, а 139. Доколкото ми беше известно, Габриела никога не си водеше бележки. Въпреки това тя отговаряше на въпроси от теологията или развиваше тези от митологията или историята с лекота, каквато на мен ми липсваше. Двете заедно бяхме най-добрите в курса, но лично. Аз винаги имах чувството, че някак съм се промъкнала в елитните кръгове, сред които Габриела се движеше от рождението си. Когато влязох, заварих апартамента почти както го бях оставила сутринта. Върху масата за хранене до чиния с останките от закуската ми, коричка хляб и ягодово сладко, лежеше отворена дебела книга с кожена подвързия, написана от Свети Августин. Почистих масата, отнесох книгата в спалнята си и я оставих сред безразборно нахвърлените на бюрото ми листа. Там оставях книгите, които чакаха да ги прочета, сред мастилници и на определен брой изписани до някъде тетрадки. Пожълтяла снимка на родителите ми, яки, обрулени от слънцето селени, заобиколени от издигащите се възвишения в нашите лузя, бе поставена до избелялата снимка на баба ми Славка, с пристегната под забрадка коса, както се носеха в нейното село, намиращо се в чужбина. Учението ме беше погълнало толкова много, че вече цяла година не се бях връщала вкъщи. Като дъщеря на винари бях неопитно, стеснително момиче от провинцията с академичен талант и силна, непреклонна религиозна вяра. Майка ми беше наследница на няколко поколения VINDNROONS-1, чието предци смирено бяха оцелели с помощта на упорит труд и твърдост, отглеждайки само IUXROIS Blanc и Pinot Gris 2, зазиждайки семейните спестявания в стените на фермата и в готовност за дните, когато войната ще се завърне.
Баща ми беше чужденец. Емигрирал беше във Франция от Източна Европа след Първата световна война, оженил се беше за майка ми, приял беше нейното фамилно име, а после бе станал управител на лузята. Макар да нямаше академична нагласа, баща ми бе усетил, че притежавам дарба. Още откакто проходих, той пахаше книги в ръцете ми, много от тях свързани с теологията. Когато станах на 14, ме уреди да уча в Париж, доведе ме с влак до училището за приемния изпит, а щом ми дадоха стипендия и до новото ми училище. Принадлежностите ми подредихме заедно в дървения сандък, принадлежал на майка му. По-късно, когато открих, че баба ми е имала желание да учи в същото училище, разбрах, че 140. Съдбата ми на Ангело Лук отдавна е била подготвена. И сега, изпратена да намеря моята добре поставена и закъсняваща приятелка, аз се чудех на желанието си да заменя живота, който бях водила със семейството си. Окажеше ли се, че Габриела не е в апартамента, просто щях сама да се срещна в Атенеума с доктор Серафина. Докато излизах от стаята си, погледът ми улови някакво движение в просторната баня в края на коридора. Вратата беше затворена, но някакво движение зад замъгленото стъкло ми говореше, че там има някой. Възможно беше Габриела да си взима вана, доста необичайно, след като по това време трябваше да е на училище. Виждах очертанията на голямата вана, която навярно бе напълнена догоре с гореща вода. В помещението се издигаха кълбета от пара и покриваха стъклото на вратата с гъста, млечно-бяла мъгла. Чух гласа на Габриела и макар да ми се стори странно, че говори, бях убедена, че е сама. Вдигнах ръка да почукам, за да разбере за присъствието ми, когато погледът ми улови някакъв искрящ златист блясък. Зад стъклото премина огромна фигура. Не вярвах на очите си, но ми се струваше, че помещението се изпълни с мека светлина. Приближих още малко в стремежа си да проумея сцената пред очите ми и открехнах вратата. По плочките на пода бяха разпилени всевъзможни дрехи, бяла ленена пола и щампована блуза от изкуствена куприна, които знаех, че са на Габриела. Усука ми покрай. Дрехите на приятелката ми съгледах панталони, смачкани като брашнен чувал, явно захвърлени набързо. Очевидно Габриела не беше сама. И все пак не се обърнах да си тръгна. Вместо това пристъпих още поблизо. Надзъртайки вътре, се оказах свидетелка на сцена, която до такава степен ме шокира, че можех единствено да гледам, обзета от почуда и ужас. В отдалечения край на банята, цялата обвита в пара, стоеше Габриела в прегръдките на мъж. Той имаше блестящо бяла кожа и ми се стори, дотолкова се стреснах от присъствието му, че излъчва неземно сияние. Беше притиснал Габриела до стената, сякаш имаше намерение да я смачка под тежеста си, акт на пълно надмощие, което Габриела не се опитваше да отблъсне. Вместо това ръцете й кратко обгръщаха тялото му и здраво го държаха, докато той се притискаше към нея. 141. Измъкнах се тихомълком от банята, за да не ме усети Габриела, и побягнах от апартамента. Когато се завърнах в академията, спечелих малко време, лутайки се из плетеницата от преминаващи едно в друго помещение и опитвайки да измисля какво да кажа на доктор Серафина Волко. Сградите бяха разположени върху обширен терен, свързани помежду си с тесни коридори и подземни пасажи, които придаваха на университета призрачна асиметричност, според мен незнайно защо успокояваща, сякаш несъразмерностите отговаряха на душевното ми състояние. Сградите не бяха особено величествени и учебните зали нерядко бяха неподходящи за нуждите ни, лекционните зали бяха прекалено малки, а класните стаи нямаха подходящо отопление, но заради задълбочения си интерес почти не забелязвах това. Тръгнах покрай тъмните и пусти кабинети на преподавателите, които вече бяха напуснали града, и се постарах да проумея шока от това, че заварих Габриела с любовника и кратко. Като оставим настрани факта, че не бе позволено да каним на гости мъже в квартирите си, имаше нещо притеснително в самия мъж, нещо тайнствено и неестествено, което не можех да определя какво е неспособността ми. Да направя някакво заключение след видяното и хаотичната смесица от преданост и съперничество в отношенията ми с Габриела не ни оставяха възможност да призная истината пред доктор Серафина, макар в сърцето си да знаех, че именно това беше редното. Вместо това се замислих върху постъпката на Габриела. Замислих се за моралната дилема, пред която връзката и кратко ме изправеше. Трябваше да обясня на дър Серафина защо се бях забавила, но какво щях да кажа? Не ми беше възможно да издам тайната на Габриела. Въпреки че единствената ми приятелка Габриела Леви Франш беше и моята най-ревностна съперничка. В действителност страховете ми се оказаха неоправдани. Докато се върна в кабинета на доктор Серафина, Габриела беше пристигнала. Седеше на стол от времето на Луи 14 със свежо излъчване, спокойна, сякаш бе прекарала сутринта в разходка и с някой сенчест парк с книга от Волтер.
Облечена беше с рокля от яркозелен крепдешин, с бели копринени чорапи и ухаеше на тежкия аромат на шалимар, любимия и кратко парфюм. Когато ме поздрави с обичайния си отривист маниер, като ме целуна проформа по двете бузи, усетих с облегчение, че не е разбрала какво съм видяла. 142. Доктор Серафина ме поздрави топло и загрижено с въпроса защо аз съм се забавила. Репутацията на доктор Серафина се дължеше не само на собствените и кратко постижения, но и на успеха и нивото на ученичките, които подготвяше, и аз се вцепених от мисълта, че търсенето на Габриела може да бъде възприето като мудност от моя страна. Не. Хранех никакви илюзии относно сигурността на престоя ми в академията. За разлика от Габриела с семейните и кратко връзки, тук можеха да минат и без мен, въпреки че доктор Серафина никога не би го казала така открито. Нямаше никаква тайна за популярността на семейство Валко сред възпитаничките. Серафина Валко беше омъжена за непомалко блестящия доктор Рафаел Валко и двамата със съпруга и кратко често изнасяха съвместно лекции. Всяка есен лекциите им пълнеха залите, тълпите от млади и жадни учени бяха доста над възможния брой на първокурсниците. Двамата ни най-изявени професори бяха специалисти в областта на географията преди потопа, малък, но доста жизнен клон от ангелската археология. Лекциите на семейство Валко обаче излизаха от специалността им, като очертаваха историята на ангелологията от теологичните и кратко корени до съвременната практика. С помощта на лекциите им миналото сякаш оживяваше, още повече, че структурата на древните съюзи и битки и ролята им за тегубите на съвременния свят ставаше ясна на всички присъстващи. И наистина, в курсовете си доктор Серафина и доктор Рафаел Валко притежаваха силата да те убедят, че миналото не е някакво далечно място на митове и легенди, нито някакъв сбор от съдби, разбити от войните, епидемиите и бедствията, историята живееше и дишаше в настоящето, съществуваше сред нас всеки ден и отваряше прозорец към тънещия в мъгла пейзаж на бъдещето. Способността на семейство Валко да направят миналото осезателно за ученичките си им осигуряваше популярността и позицията в училището. Доктор Серафина погледна ръчния си часовник. «По-добре да тръгваме», каза тя и оправи листата на бюрото си. «Вече закъсняваме». Тя закрачи бързо, плътните токове на обувките и кратко затръкаха по плочките на пода и ни поведе към Атенеума през тесните, мрачни коридори. Въпреки че това название предполагаше някаква достопочтена библиотека с коринтски колони и високи, изпълнени. 143. Със слънце прозорци, Атенеумът беше мрачен като тъмница. Върховиковите му стени и мраморни подове едва се виждаха в сумръка, в постоянния здрач, който се дължеше на липсата на прозорци. Всъщност много от учебните стаи се намираха в подобни тесни, разпръснати на различни места, сгради и Семон Парнас, в апартаменти, придобити през годините и свързани с безразборни коридори. Скоро след пристигането ми в Париж разбрах, че нашата сигурност зависи от това да останем скрити. Лабиринтовият характер на стаите ни даваше възможност да продължим работата си на обезпокоявани в един душевен комфорт, застрашен от предстоящата война. Мнозина преподаватели вече бяха напуснали града. И все пак, въпреки суровото обкръжение през първата година, Атенеумът ми бе предлагал голяма утеха. Имаше огромна колекция от книги, много от които от векове стояха недокоснати върху лавиците. Доктор Серафина ни запозна с нашата ангелоложка библиотека, като отбеляза, че има ресурси, на които дори във Ватикана биха завидели. Текстове още от първите години на ерата след потопа, макар че самата аз никога не бях изучавала подобни древни текстове, защото стояха заключени в недостъпен за ученичките трезор. Често отивах там посред нощ, запалвах малка газова лампа и сядах в една ниша въгъла с купчина книги до себе си, заобиколена от сладкия прашен мирис на остаряваща хартия. Не смятах, че часовете, в които учех, са признак на амбиция, въпреки че сигурно така съм изглеждала в очите на другите, които призори ме заварваха над книгите. За мен този безкраен достъп до знанието представляваше мост към новия ми живот, сякаш прекрачвайки прага на Атенеума историята на света се. Въздигаше от мъглата и ми даряваше усещането, че не съм сама в усилията си, а съм част от необятна мрежа учени, занимавали се с това векове наред. За мен Атенеумът олицетворяваше всичко, което беше цивилизовано и подредено в света. Затова беше още помъчително да гледам стаите на библиотеката в състояние на пълно обезлюдяване. Когато доктор Серафина ни поведе навътре в помещенията, забелязах група асистенти да се занимава с разчленяването на колекцията. Процедурата се извършваше най-систематично, при подобна необятна и богата колекция, това беше единственият начин, и все пак ми се стори, че в Атенеума буквално е настъпил хаос. 144. Библиотечните маси имаше натрупани книги, а из цялата зала бяха пръснати големи дървени сандъци, много от тях пълни догоре.
Само преди няколко месеца ученичките седяха безшумно на масите и се готвеха за изпити, заети с работата си както поколения други ученички преди тях. Сега ми се стори, че всичко вече е загубено. Какво щеше да остане, след като текстовете ни щяха да бъдат скрити? Извърнах поглед, неспособна да гледам как се погубва моето светилище. Всъщност предстоящото преместване не представляваше голяма изненада. С придвижването на германците пребиваването в подобни уязвими райони ставаше рисковано. Знаех, че скоро заниманията щяха да спрат и щяхме да започнем частни уроци на малки групи, на много скришни места извън града. През последните седмици повечето от лекциите ни бяха отменени. Тълкуването на сътворението и ангелската физиология, двата ми любими предмета, беше преустановено за неопределено време. Продължиха единствено лекциите на семейство Волко, но всички съзнавахме, че скоро и те ще бъдат прекратени. И все пак опасността от нашествие не се усещаше до момента, в който открих, че Атенеумът се разпада. Когато ни въведе в зала на гърба на библиотеката, си личеше, че доктор Серафина е под напрежение и бърза. Настроението и кратко отразяваше моето, не можех да се успокоя след видяното сутринта. Хвърлях скришни погледи към Габриела, сякаш видът и кратко можеше да е променен от постъпките и кратко, но тя се владееше както обикновено. Доктор Серафина спря, прибра кичур коса зад ухото си и оправи роклята си, очевидно притеснена. Тогава си помислих, че е разтревожило закъснението ми и че е била загрижена да не се наложи да анулира лекцията си, но... Когато пристигнахме в задната част на Атенеума и заварихме една съвсем различна среща, разбрах, че в поведението на доктор Серафина има още нещо. Група авторитетни ангелолози бяха насядали около една маса и водеха разгорещен спор. Познавах членовете на съвета по репутацията им, но никога не ги бях виждала така отблизо събрани. Съветът се състоеше от велики мъже и жени на различни постове във властта из цяла Европа, политици и дипломати, както и обществени лидери, чието влияние се простираше далече извън нашата школа. Всичките бяха учени, чието книги на времето бяха подредени по лавиците на 145. Атенеума и следователи, чието проучвания върху физическите свойства и химията на ангелските тела превръщаха в модерна нашата дисциплина. Монахиня, облечена с обичайно тежките черни шевиотени дрехи, ангелоложка, която разделяше времето си между теоложките изследвания и работата на терен, седеше до чичото на Габриела, доктор Леви Франш, възрастен ангелолог, специализирал изкуството на ангелското призоваване, опасна и интригуваща област, която копнаех да изучавам. Най-големите ангелолози на нашето време бяха обърнали погледи към доктор Серафина, която сега ни водеше при тях. Доктор Серафина направи знак да седнем в задната част на залата. Неизвестно отстояние от членовете на съвета. Дълбоко заинтригувана от предмета на подобна изключителна среща, всичките ми старания бяха насочени да не зяпам невъзпитано, затова съсредоточих вниманието си върху окачените на стената големи карти на Европа. С червени точки бяха отбелязани градовете, които ги интересуваха – Париж, Лондон, Берлин, Рим. Но това, което истински изостри интереса ми беше, че освен обичайните места бяха означени и няколко незначителни града по границата на Гърция и България, които свързваха с червена линия София и Атина. Към този район имах особен интерес, тъй като именно на това незначително място в покрайнините на Европа се беше родил баща ми. Доктор Рафаел стоеше до картите, готов да започне. Беше сериозен. Човек, един от малкото изцяло светски членове, издигнал се до нивото на председател на съвета, като в същото време запазваше преподавателския си пост в академията. Веднъж доктор Серафина бе споменала, че доктор Рафаел има двоен пост на администратор и учен също като Роджер Бейкън, английският ангелолог от 13 век, който преподавал Аристотел в Оксфорд и францисканска теология в Париж. Балансът между интелектуалната мощ и духовното смирение на Бейкън бяха качества, към които цялото общество се отнасяше с голямо уважение, затова не можех да не възприемам доктор Рафаел за негов последовател. Когато доктор Серафина зае мястото си на масата, доктор Рафаел заговори оттам, откъдето беше спрял. Както споменах, подхвана доктор Рафаел и посочи. Полупразните лавици и хората, които опакуваха и подреждаха книгите в сандъците, пръснати и сатене ума, времето ни е кратко. Съвсем. 146. Скоро всичките ни източници ще бъдат опаковани и скрити на сигурни места из цялата околност. Това, разбира се, е единственият начин, ние се пазим от случайностите на бъдещето. Но този ход идва във възможно най-неприятния момент. Работата ни по време на войната не може да спира. Безспорно е, че се налага да вземем решение сега. Гласът му натежа, когато той продължи, не вярвам, че ще сломят съпротивата ни, по всичко си личи, че сме готови за предстоящите битки, но трябва да се подготвим за най-лошото. Ако чакаме още, ще попаднем в обсада. Погледнете Европа, професоре.
Обади се член на съвета на име Владимир, млад учен, изпратен в Париж от нелегалната академия по ангелология в Ленинград, за когото само бях чувала. Красив по момчешки, той имаше светлосини очи и гъвкава конструкция на тялото. Ненатръпчивият, уверен маниер, с който се държеше, му придаваше вид на възрастен мъж, макар да не беше на повече от 19. Май вече сме обсъдени, каза той. Между машинациите на силите на уста и нашите врагове. Има съществена разлика, обясни доктор Леви Франш. Земните. Опасности не са нищо в сравнение с тези на нашите духовни врагове. Трябва да сме готови да се противопоставим и на двете, каза в отговор Владимир. Точно така подкрепи го доктор Серафина. И за да го направим, е наложително да увеличим усилията си, да намерим лирата и да я унищожим. Увереността на доктор Серафина бе посрещната с мълчание, сякаш членовете на съвета не бяха съвсем убедени как да реагират на подобно смело изявление. Знаете какво е желанието ми, продължи доктор Рафаел. Най-добрата ни надежда е да изпратим екип до планините. Булото на монахинята хвърляше сянка над чертите и кратко, когато тя огледа насядалите на масата членове на съвета. Областта, която доктор Рафаел има предвид, е прекалено обширна за когото и да било, включително и за нашите екипи, за да успеем да изследваме без точни координати. Преди да се осъществи подобна експедиция, трябва да бъде картографирано точното местонахождение на пролома. 147. Със съответните ресурси, обади се доктор Серафина, нищо не е невъзможно. Щедра помощ ни беше оказана от нашата американска благодетелка. А оборудването, предоставено от фондацията на семейство Ктури, ще бъде повече от адекватно, добави доктор Рафаел. По-добре да погледнем реално какво имаме, започна доктор Леви Франш, очевидно скептичен относно проекта. Колко голям е споменатият район? Тракия е била част от източната Римска империя, по-късно носеща името Византия, чиято територия е обхващала днешните Турция, Гърция и България, каза доктор Рафаел. 10 век е време на големи териториални промени за тракийците, но според написаното от Блажения Клематис за неговата експедиция, можем да стесним района за проучване. Знаем, че Клематис е роден в град Смолян в сърцето на Родопите в България. Клематис споменава, че по време на експедицията е посетил земите на родината си. Значи трябва да се ограничим със Северна Тракия. Това, както съвсем точно отбеляза колегата, е огромна територия, каза доктор Леви Франш. Смятате ли, че можем да изследваме дори част от терена незабелязано? Дори и с големите средства и с 1000 агенти това ще отнеме години, може би десетки. Години, само за да поразрувим повърхността, камо ли да влезем понадълбоко. Заплахата е надвиснала. За подобно начинание нямаме. Нито пари, нито хора. Доброволци за мисията винаги ще се намерят, отбеляза Владимир. Важно е да запомним едно, каза доктор Серафина. Опасността, която войната представлява за нас, не е просто унищожение на нашите текстове и на физическите сгради на школата ни. Изправени сме пред много по-тежка загуба, ако подробностите за пещерата и скритите там съкровища станат публично достояние. Може би, отговори монахинята. Но враговете ни непрекъснато наблюдават планините. Вярно е, каза Владимир, чиято изследователска област беше неземната музикология, и именно за това трябва да започнем. Още сега. 148. Защо сега? Намеси се доктор Леви Франш, снишавайки глас. До сега сме откривали и поставили под закрила много понезначителни небесни инструменти, а сме оставили най-опасния на свобода. Защо да не почакаме да премине войната? Доктор Серафина добави, нацистите са разположили бойни групи из целия район. Те обожават антиките, особено тези с митологично значение за режима им, а нефилимите ще се възползват от възможността да се здобият с мощно средство. Силите на лирата са прочути, каза Владимир. От всички небесни инструменти само лирата може да се използва и с разрушителна цел. Тази разрушителна сила може да е по-коварна от всяко действие на нацистите. От друга страна, инструментът е прекалено ценен, за да бъде оставен. Знаете добре, че нефилимите винаги са лъмтели за лирата. Но очевидно, каза доктор Леви Франш, все понеспокоен, че нефилимите ще следват екипа ни каквото и да предприемем. Ако ни сполети чудотворният късмет да намерим лирата, нямаме представа какво ще стане с тези, у които остане. Няма да е безопасно. И дори по-лошо, могат да ни я отнемат. Всяко наше усилие може просто да помогне на враговете ни. Ще носим отговорност за ужасите, които може да последват от музиката на лирата. Навярно, обади се монахинята и сякаш замръзна на стола си, тя не е толкова могъща, колкото си мислите. Никой никога не е виждал този инструмент. Повечето от бедите, които е причинил, идват от езическите легенди.
Много е възможно злото, което лирата може да причини, да е просто част от легенда. Докато ангелолозите размишляваха върху това, доктор Рафаел каза, и така, изправени сме пред избора дали да действаме или да. Не правим нищо. Неразумните действия са по-лоши от разумното въздържане, каза доктор Леви Франш и на мен никак не ми хареса дързостта на неговата реакция, в такова остро противоречие с сериозните опити на моите професори да бъдат убедителни. В нашия случай, възрази доктор Рафаел, който започваше да говори все по-разпалено, по-неразумно би било да бездействаме. Пасивността ни ще има драматични последици. 149. Именно за това трябва да действаме още сега, каза Владимир. От нас зависи дали лирата ще бъде намерена и обесилена. Мога ли да се намеся? Обади се деликатно доктор Серафина. Бих искала да предложа нещо. И като дойде при Габриела и мен. За да насочи вниманието на членовете на съвета към нас, доктор Серафина продължи, мнозина от вас вече ги познават, но на останалите бих искала да представя две от нашите най-блестящи млади ангелоложки. Габриела и Селестин работят с мен, за да не настъпи хаос при преместването. Занимават се с каталогизирането на текстовете и транскрибирането на бележките. Според мен работата им е много полезна. Всъщност именно вниманието, което те обърнаха и на най-дребните подробности в нашата колекция, както и на информацията, която старателно извадиха от докладите ни по историческите въпроси, даде на мен и доктор Рафаел идеята как да продължим при тези извънредно критични обстоятелства. Както мнозина от вас съзнават, каза доктор Рафаел, освен нашите задължения тук, в академията, доктор Серафина и аз работим по редица частни проекти, включващи опитите да бъде внесена по голяма прецизност относно мястото на пещерата. В процеса на тази дейност сме натрупали изобилие от допълнителни сведения и теренни записки, които преди сме подминавали. Погледнах Габриела с надеждата да открие някакво съчувствие към положението ни, но Габриела само се извърна настрани, високомерна както винаги. Изведнъж ми стана чудно дали Габриела разбира детайлите, които се обсъждат от членовете на съвета. Възможно беше да е получила вътрешна информация, докато ме е нямало. Доктор Серафина никога не ми беше говорила за лирата. Това, че Габриела може да е станала нейна довереница, ме изпълни с завист. Когато разбрахме, че войната ще разстрои работата ни, продължи доктор Серафина, решихме да се уверим, че каквото и да се случи, документите ни ще бъдат опазени. Имайки това предвид, помолихме Габриела и Селестин да ни помогнат да класифицираме и подредим в папки изследователските ни записки. Двете започнаха преди няколко месеца. Трудът от старанията им е изтощителен, такава е робската работа да събираш факти, но те показват изобретателност и решителност да завършат проекта, преди да сме се преместили. 150. Въодушевени сме от техния напредък. Младостта им ги дарява с известно търпение към неща, които за мнозина от нас биха изглеждали проста канцеларска работа, но тяхното усърдие ражда отлични резултати. Данните са невероятно полезни, защото ни позволяват да прегледаме голямо количество информация, скрита. Преди десетилетия. Доктор Серафина отида при картите, извади писалка от джоба на жилетката си и начерта триъгълник върху родопите от Гърция към България. Знаем, че мястото, което търсим, е разположено в рамките на тези граници. Знаем, че той преди е изследвано и че съществуват множество научни опити да бъдат описани геологията и терена около пролома. Нашите изследователи са интелектуално взискателни в работата си, но организационните ни методи вероятно не са толкова перфектни. Макар да нямаме точните координати, ако според мен преровим всички текстове на наше разположение, включително сведенията, които преди не са били изследвани с подобна цел, ще хвърлим нова светлина върху това място. И вие вярвате, обади се монахинята, че с помощта на този метод ще откриете координатите на пещерата. Ето какво предлагаме, каза доктор Рафаел, поемайки думата от жена си. Ако се умеем да сведем проучванията си до радиус от 100 км, искаме да получим пълно одобрение за втора експедиция. Ако не успеем да стесним проучването, каза доктор Серафина, ще скрием информацията възможно най-добре, ще отидем в изгнание според плана си и ще се молим нашите карти да не попаднат в ръцете на враговете ни. Стъписах се, като видях с каква готовност членовете на съвета одобряват плана след толкова разгорещени дебати. Навярно доктор Серафина знаеше, че напредъкът на Габриела е кос, който тя може да изиграе, за да спечели одобрението на доктор Леви Франш. Каквато и да беше стратегията и кратко, тя сполучи. Въпреки, че бях объркана относно естеството на съкровището, което търсехме, амбицията ми беше поласкана. Преливах от радост. С Габриела попадахме в самия център на изследователската дейност на семейство Валко за пещерата на пленените ангели. 151. На другата сутрин дойдох в кабинета на доктор Серафина час по-рано от предвидената за 9 часа среща.
Предната нощ бях спала много зле, докато в съседната стая Габриела се движеше, отваряше прозореца, пушеше цигари, пускаше любимите си диолозетия и тудзи три на Дебюси и кръчеше от единия до другия край на стаята си. Представях си, че причина за нейното безсъние е тайната и кратко връзка, както беше за мен, въпреки че всъщност чувствата на Габриела бяха загадка. Беше ми поблизка от всеки друг от познатите ми в Париж и въпреки това. Не знаех нищичко за нея. Бях толкова разцентрувана от събитията в онзи следобед, че не. Не остана и минута да вникна във величието на ролята, която семейство Волко ни отрежда в търсенето на пещерата. Това, че трудно можех да мисля за друго, освен за Габриела, прегърнала някакъв непознат мъж, само повиши тревогата ми за моята приятелка. Затова още преди да изгрее слънцето, станах от леглото си, събрах си учебниците в ранните часове и тръгнах към моето ъгълче в Атенеума. За да уча.